Метал съставът продължаваше оглушителното си изтъпление, но сега ограничено в пределите на стъкленото флое и трапезарията, съседна на него. Високоговорителите и соколността бяха свалени по нареждане на Сен-Жак. Собственикът на Транкуилити-Ин бе съпроводен от свободната вила до хотела от двамата бивши командоси на рамили автомати ОЗИ и от канадския лекар и неспирно дърдорещият господин Причард. Помощник ръководителят бе инструктиран да се върне на рецепцията и да не казва нищо за нещата, на които бе станал свидетел през последния час. Абсолютно нищо, сър. Ако ме попитат, разговарял съм по телефона с властите в монсера. Относно какво? Рязко попита сен Жак. Ами мислех? Не мисли. Проверявал си прислугата в западната част. Това е всичко. Да, сър. Смиреният причарт тръгна към вратата на кабинета. Отворена преди секунди от безименния канадски лекар. Съмнявам се, че би имало някакво значение какво ще каже той, изкоментира лекарят, след като помощник-ръководителят излезе. Долу е истински зоопарк. Съчетанието между събитията от миналата нощ, силното слънце днес и голямото количество алкохол тази вечер ще ги накара утре заран да не изпитват силно чувство на вина. Съпругата ми смята, че твоят метеоролог няма да има кой знае колко заказване. Джон. О! В него живеят няколко личности и дори когато е наполовина наясно със себе си, останалите пет не са достатъчно трезви, за да го слушат. Най-добре ще е да сляза долу. Можем да превърнем забавата в малък карнавал. Ще спестя на скоти десетте хиляди долара и колкото повече успея да отвлека вниманието им. Толкова по-добре. Ще поговоря с състава и хората на бара и веднага се връщам. Може и да не сме тук, каза Борн, докато Зет му отиваше към вратата. От банята на Сен-Жак излезе млада, стройна чернокожа жена в пълно сестринско одеяние. Щом я видя, Фонтен се приближи до нея. Много добре. Детето ми, изглеждаш прекрасно, каза французинът. Сега запомни. Докато се разхождаме и разговаряме, аз ще ти държа ръката. Но щом започна да викам да ме оставиш сам, ще го направиш, разбрали? Да, сър. Ще се отдалече ядосана, задето сте толкова нелюбезен. Точно така. Няма от какво да се страхуваш. Всичко е само игра. Искаме да поговорим с някой, който е много стеснителен. Как е вратът ви? попита лекарят. Той гледаше към Джейсън, но не можеше да види превръзката под яката на ризата. Наред и отговори Борн. Дайте да го погледна. Предложи канадецът и пристъпи към него. Благодаря, докторе, но не сега. Предлагам ви да слезете долу и да се присъедините към съпругата си. Да. Мислех, че ще го направите, но може ли набързо да ви кажа нещо? Съвсем набързо. Аз съм лекар и ми се е налагало да върша неща, които не са ми харесвали, и съм убеден, че това тук попада в тази категория. Но щом си помисля за онзи младеж и това, което му сториха. Моля ви, прекъсна го Джейсън. Да, да, разбирам. Въпреки всичко, аз съм тук и искам да го знаете, в случай, че ви потрябвам. Не се гордея особено с предишните си изявления. Видях каквото съм видял, имам име и определено желая да дам показания пред съда. С други думи, вече ще ви сътруднича с охота. Няма да има съд, докторе, нито даване на показания. Така ли? Но тук станаха страхотни криминални престъпления. Знаем, че е така, прекъсна го Борн. Оценяваме помощта ви, но повече нищо не ви засяга. Разбирам, каза докторът, като гледаше сериозно Джейсън. Тогава си тръгвам. Канадецът отиде до вратата и се обърна. По-добре щеше да е, ако ми бяхте позволили да погледна врата ви. Ако все още имате врат. Лекарят излезе и Борн заговори на Фонтен. Готови ли сме? Готови сме, отговори французинът, усмихващ се на огромната, внушителна, съвсем озадачена млада чернокожа жена. Какво ще правиш с всички тези пари, които ще спечелиш тази вечер, скъпа? Момичето се изкиска срамежливо. Широката й усмивка бе озарена от белите зъби. Имам добър приятел. Ще му купя прекрасен подарък. Това е чудесно. Как се казва приятелят ти? Ишмайл, сър. Да вървим, каза твърдо Джейсън. Организацията на плана беше лесна и, подобно на повечето добри стратегии, независимо колко сложни са, той беше прост за изпълнение. Разходката на стария фонтен и с околностите на Транкуилити Ин бе по точно определен маршрут. В началото на бавната и мъчително обиколка фонтен и младата жена се върнаха в вилата му, за да види той, Както можеше да се предположи, болната си съпруга преди задължителната му вечерна разходка с здравословна цел. Движиха се по осветената главна пътека, като от време на време прекосяваха поляните под светлините на прожекторите, но постоянно в полезрението на наблюдаващите ги. Един стар, капризен човек, който тръгваше на където му хрумне, за голяма досада на придружителката му. Те представляваха позната гледка. Немощният, сприхав, 70-годишен старец, укоряващ своя пазач. Двамата бивши командоси, Единият доста нисък, а другият твърде висок, бяха избрали цяла поредица от спирки между различните точки, където ако се наложеше, французинът и неговата сестра трябваше да тръгнат в различни посоки. Когато старият човек и момичето поеха за поредния етап от разходката, вторият командос изпревари колегата си в тъмнината и забърза към следващата точка от маршрута. Той използваше невидими пътеки, които само двамата знаеха или можеха да изберат, като например тази от татък стената по край брега, която минаваше над преплетения тропически хръсталак и стигаше до вилите. Чернокожите пазачи се катереха като два огромни паяка в джунгла. Лазеха бързо и с лекота от някой клон към камък или пълзящо растение и при това спазваха темпото на двамата души, които следяха. Борн следваше втория мъж с радио включено на приемане, от което изригваха ядните думи на Фонтен. Къде е другата сестра? Онази хубавката, младата, която се грижеше за женами. Къде е? Не съм я виждал цял ден. Натъртените фрази се повтаряха отново и отново с все по-голяма враждебност. Джейсън се подхлъзна. Беше пленен. Намираше се от тата край брежната стена и левият му крак бе попаднал в дебели преплетени овивни растения. Не можеше да го освободи, не му достигаше сила. Раздвижи глава, рамене, гореща, остра болка се стрелна през врата му. Това е нищо. Тегли, дърпай, късай. Чувстваше, че белите му дробове изгарят от усилието, а кръвта му измокри ризата. Но успя да се освободи и отново се запромъква. Внезапно бликнаха светлини, цветни светлини, които преливаха от татък стената. Те стигаха до пътеката, водеща към параклиса. Червени и сини потоци светлина, заливащи входа на запечатания храм на Транкоилити Ин. Той бе последната цел, преди обратния път към вилата на Фонтен, място, където всички единодушно бяха решили, че французинът може да поспре, за да си поеме дъх, но не и за нещо друго. Сен-Жак бе разположил там пазач, за да предотврати влизането в разваления параклис. Тук не трябваше да има никакъв контакт. Тогава Борн чу по радиото думите, които трябваше да отпратят фалшивата сестра от фалшивия и повереник. Махни се от мен, изкрещя Фонтен. Не ми харесваш. Къде е другата сестра? Какво сте направили с нея? Напред бяха двамата командоси, приведени един до друг под стената. Те се обърнаха и погледнаха Джейсън. Лицата им изглеждаха зловещо от светните светлини и му казваха нещо, което той знаеше прекрасно. От този момент нататък той трябваше да взема всички решения. Бяха го съпроводили и довели до врага му. Останалото зависеше от него. Неочакваното рядко обезпокояваше Борн, но този път не беше така. Дали фунтен не бе сбъркал? Дали старецът беше забравил за пазача от хотела и бе предположил погрешно, че той е човекът на чакала. Може би старческите му очи го бяха подвели и бяха взели охраната не за когото трябва. Всичко беше възможно, но като се има предвид миналото на французина, животът му на човек, който винаги оцелява, и състоянието на пъргавия му мозък, такава грешка беше нереална. Тогава в съзнанието му се избистри друга възможност, от която му прилуша. Дали пък пазачът не е бил убит, подкупен или заменен с друг човек? Карлос бе майстор да преобръща нещата. Разправяше се, че е изпълнил договора си за убийството на Ануар Садат, без да гръмне дори веднъж. Просто бе заменил охраната на египетския президент с неопитни наемници и си бе възвърнал десетократно пръснатите и Скайро пари от антиизраелски самишленици в средния изток. Ако това беше истина, акцията на остров Транкуилити за него бе детинска игра. Джейсън се изправи, прихвана се за крайбрежната стена и бавно, мъчително, тързан от силната болка във врата се качи на перваза. Запридвижва се сантиметър по сантиметър, като прехвърляше една след друга ръцете си, вкопчвайки се в другия ръб на стената. Безмаян от това, което видя, Фонтен стоеше неподвижен, разтворил широко уста, с очи, разширени невярващо. Към него приближаваше друг мъж в светло кафяв габардинен костюм и обгърна с ръце стария герой на Франция. Фонтен го отблъсна в паника и смущение. От радиото в джоба на Борн изригнаха думите му. Клод, коеле Клод, каква изненада? Вие тук, Фере, бележка на преводача, старият приятел му отговори на френски с неуверен глас. Това е привилегия, разрешена ми от нашия монсеньор, да видя сестра си за последен път и да успокоя своя приятел, нейния съпруг. Аз съм тук и съм с теб. С мен той те е накарал да дойдеш. Ами разбира се, трябва да те заведе при него. Този велик мъж иска да говори с теб. Знаеш ли какво правиш? Какво си направил? Аз съм с теб и с нея. Какво друго има значение? Тя е мъртва? Самоуби се миналата нощ. Той възнамеряваше да убие и двама ни. Изключи радиото си. Извика Борн в тишината на мислите си. Спри радиото. Беше късно. Лявата врата на параклиса се отвори и в коридора от цветни светлини се появи силуетът на друг мъж. Беше млад, мускулест и русоляв, с неясни черти на лицето и стегната стойка. Дали чакала не подготвяше друг, който да заеме мястото му? Елате с мен, моля каза любезно русокосият на Френски, но в гласа му се долавеше ледена заповедна нотка. Ти продължи той, обръщайки се към стареца в светло кафявия габардинен костюм. Ще останеш там, където си. Стреляй при най-лекия шум. Вземи това, дръж го в ръка. Да, мусю. Джейсън гледаше безпомощно как Фонтен бе отведен през вратата на параклиса. От джоба на якето му изригна остър звук, последвано ти штракване. Радиото на французина бе намерено и разбито. И все пак нещо не беше както трябва, бе не на място, Небалансирано или пък прекалено симетрично. Не виждаше никакъв смисъл в това Карлос да използва за втори път един неуспял капан. Никакъв смисъл. Появата на брата на съпругата на Фонтен бе необичайна стъпка, достойна за чакала. Една наистина неочаквана стъпка във вихара на объркването. Но все пак не е и това. Не е и безполезният параклис на Транкулитийн. Твърде системно беше, твърде повтарящо се, твърде очевидно, грешно. И именно за това правилно, разсъди Борн и в него се заключава нелогичната логика на логичния убиец, изплъзнал се от стотици специални клонове на международната разузнавателна общност. Не би могъл да го направи. Това е лудост. О, да, би могъл, защото знаем, че ние мислим, че е лудост. Беше ли чекала в параклиса или не? Ако не, къде е тогава? Къде е заложил капана си? Смъртоносната шахматна игра бе не само безпределно сложна. Тя бе и грандиозно интимна. Може да умрат и други хора, но само един от тях ще оживее. Това бе единственият изход от нея. Смърт за продавача на смърт или смърт за този, който го предизвиква. Единият иска да съхрани легендата, другият да запази семейството си и самия себе си. Предимството е на страната на Карлос. В края на крайщата той ще рискува всичко, защото, както бе разкрил Фонтен, той бе умиращ човек и нищо не го интересуваше. Джейсън слезе от стената, от която надолу се спускаше пропаст. Запълзя напред към бившите командоси и прошепна. Взеха Фонтен вътре. Къде е охраната? Попита човекът, който беше по-близо до Борн. В шепота му се долавяха гняв и объркване. Лично аз го поставих там със специални инструкции. Да не пуска вътре никого. Трябваше да ни предупреди по радиото, веднага щом забележи някого. Тогава се опасявам, че не го е видял. Кого? Един рус мъж, говорещ френски. Двамата командоси извърнаха рязко глави, един към друг, спогледаха се и вторият се извърна към Джейсън. Моля ви, опишете го, заговори тихо той. Средно висок, с широки гърди и рамене. Достатъчно, прекъсна го първият. Нашият човек го е видял, сър. Той е третият началник на военната полиция, говори няколко езика и оглавява борбата с наркотиците. Но защо той е тук, Мон? Попита вторият командос, като гледаше колегата си. Господин Сен-Жак каза, че кралската полиция не е уведомена и че те не участват с нас във всичко това. Сър Хенри, той има 6 или 7 кораба, които обикалят непрекъснато и спират всеки го, който иска да напусне Транкуилити. Това са кораби за борба с трафика на наркотици. Сър Хенри казва, че се провежда учение на патрулите, така че съвсем естествено е шефът на отдела за борба с наркотиците да бъде. Оживеният чепот на командоса замря по средата на изречението. Защо тогава той не е там, Мон, на водещия кораб, Мон? Харесвате ли го? Попита инстинктивно Борн, изненадан от собствения си въпрос. Искам да кажа, уважавате ли го? Може би греша, но като че ли долавям нещо. Не грешите, сър, отвърна първият човек. Началникът е жесток и не харесва пенджапците, както ни нарича. Винаги бърза да ни обвини за нещо и много хора си загубиха работата заради прибързани обвинения. Защо не се оплачете и не се избавите от него? Британците ще ви изслушат. Не и губернаторът, сър, обясни вторият командос. Той е много привързан към строгия шеф на отдела за борба с наркотиците. Те са близки приятели и често излизат заедно на риболов. Разбирам, Джейсън наистина разбираше и изведнъж бе разтревожен, много разтревожен. Сен Джей ми каза, че преди е имало пътека зад параклиса. Предположи, че може да е обрасла. Но смята, че не е изключено да я има още. Така е, потвърди първият командос. Все още се използва от прислугата, за да отива долу до водата. Колко е дълга? 35-40 метра. Води до едно на надолнище, по което има изрязани стъпала в скалите, които стигат до брега. Кой от двама ви е по-бърз? Попита Борн и бръкна в джоба си, откъдето извади макарата с рибарското влакно. Аз аз. Избирам теб, каза Джейсън и кимна с глава към първия човек от охраната, който беше по-нисък и му подаде макарата. Иди там, където почва пътеката и кръстосай и през нея, колкото може по-гъсто това влакно. Омотавай го в стебла, стволове и по-здрави клони. Не трябва никой да те види така че внимавай в тъмнината. Никакъв проблем. Имаш ли нож? А имам ли очи? Добре. Дай ми твоя узи. Побързай. Човекът запълзя по край покритата с увивни растения пропаст и изчезна в листака отвъд нея. Всъщност, сър, аз съм много по-бърз, тъй като краката ми са по-дълги каза вторият кралски командос. Именно за това избрах него и подозирам, че ти е ясно. Тук дългите крака не са предимство, а само пречка, в което аз вече лично се убедих. Освен това, тъй като е доста по-нисък, е по-трудно да бъде забелязан. Винаги дребните получават по-добрите назначения. В строя ние сме отпред и нас ни вкарват в боксовите рингове да се бием по правила, които не разбираме, но все дребните войници са късметлиите. Късметлии, искаш да кажеш, че им възлагат по-добрата работа. Да, сър, най-опасната работа. Да, сър, примири се с това, големи приятелю. Какво правим сега, сър? Борн погледна над стената към меките потоци цветна светлина. Нарича се игра на нерви постепенно те изпълва ненавист, тъй като искаш да живееш, а други искат да те убият. Тя е несравнима с всичко останало, защото не можеш да направиш нищо. Единственото, което ти остава, е да предполагаш какво прави врагът ти и дали се е досетил за нещо, за което ти не си помислил. Както веднъж каза някой, бих предпочел сега да съм в Филаделфия. Къде, сър? Никъде. Това не е вярно. Внезапно до тях достигна продължителен вик, изпълнен с мъка, който изпълни въздуха със смразяващ ужас. Последваха думи, в които се долавяше болка. Нон, нон, воос тес монструелкс. Артес, артес, е воос суплие. Не, не, буе сте чудовище. Спрете, спрете, умолявам ви. Фере, бележка на преводача, цера, извика Джейсън и преметна през рамо ремъка на своя узи. Хвърли се върху стената, хвана се за ръба и се надигна нагоре. Усети, че от врата му потече кръв. Не можеше да се качи. Не можеше да се прехвърли. Тогава две силни ръце го изтеглиха и той се преметна оттатък стената. Лампите изкръщя Борн. Пръсни ги! Автоматът на високия командос за святка и потоците светлина от двете страни на пътеката към Паракли се експлодираха. Във възцарилата се тъмнина, отново две силни черни ръце го вдигнаха на крака. Появи се самотен сноп жълта светлина и започна да се движи във всички посоки. Тя идваше от мощния халогенен фенер в лявата ръка на командоса. По-нагоре върху пътеката лежеше потопено в кръв сгърчено тялото на стареца със светло кафявия габардинен костюм. Гърлото му беше прерязано. Спрете! В името на всемогъщия бог, спрете, където и да сте, достигна до тях гласът на фонтен от към параклиса. През полуотворената врата се виждаше трептящата светлина на електрическите свещи. Двамата приближиха входа с вдигнати оръжия, готови за непрекъсната стрелба, но Неподготвени за това, което видяха. Борн затвори очи. Гледката бе прекалено болезнена за него. Старият фонтен бе прострян, подобно на младия, и шмайл върху аналоя на издигнатия подиум под прозорците с разбити цветни стъкла на лявата стена. Лицето му беше нарязано и от него течеше кръв. За тялото му бяха прикачени кабели, водещи към черни кутии от двете страни на параклиса. Върнете се, изкрещя фонтен. Бягайте, глупаци! Свързан съм. О, Господи! Не жалете мен, мусюха Мелеон. С радост ще последвам жена си. Този свят е прекалено грозен. Вече не го намирам за забавен. Бягайте! Взривът ще избухне. Те ви наблюдават. Хай, демон! Бързо! Изрева командосът, сграбчи Джейсън за якето и го поведе бързо към стената. Като го държеше здраво, двамата се прехвърлиха през каменната преграда в плътната зеленина. Експлозията бе мощна, ослепителна и оглушителна. Изглеждаше като че ли тази малка, част от този малък остров, бе унищожена от топлинно ориентирана ядра на ракета. В нощното небе изригнаха пламъци, но поради тихия вятър огнената маса бързо бе ограничена само в горящите останки. Патеката изкръщя дрезгаво Джейсън и се изправи на крака. Отивай при патеката. Състоянието ви е лошо. Аз ще се погрижа за себе си, а ти се погрижи за теб. Смятам, че вече се погрижих и за двама ни. В такъв случай ще получиш един скапан медал, а аз ще добавя към него доста пари. Сега ми помогни да стигнем до пътеката. Командосът теглеше и буташе Борн, чието крака накрая се движеха като машина извън всякакъв контрол. Двамата стигнаха до началото на пътеката на 30 стъпки зад тлеещите останки на параклиса. Запълзяха в буренака и след секунди ги намери първият командос. Те са сред южните палми, каза им той, останал без дъх изчаква да се разнесе пушекът, за да видят дали има някой жив, но не могат да останат дълго. Ти си бил там, попита Джейсън. С тях? Това не беше никакъв проблем, сър, вече ви казах. Какво стана? Колко души са? Четирима, сър. Убих човека, чието място зех. Беше чернокош, така че в тъмното не се разбра нищо. Бях бърз и действах тихо. Прерязах му гърлото. Кой остана? Разбира се, шефът на отдела за борба с наркотиците от Монсера и още двама. Опиши ги, не можах да ги видя добре, но мисля, че единият също беше чернокош, висок, почти плешив. Третият въобще не можах да разгледам, тъй като той или тя носеше странни дрехи, а на главата си беше наметнал нещо, подобно на дамска слънчева шапка или вуал против насекоми. Жена, възможно е сър. Жена, те трябва да се махнат оттам. Той трябва да се махне. Много скоро ще изтичат към тази пътека, за да се спуснат надолу към брега, където ще се скрият в горите край залива, докато дойде лодка да ги вземе. Нямат друг избор. Не могат да се върнат в хотела, тъй като веднага биха ги забелязали. И макар, че сме далеч и метал, състават гърми, ако сигурно охраната, разположена отвън, е чула експлозията и ще съобщи за нея. Слушайте ме, каза Борнс Дрезгърв, напрегнат глас. Един от тези тримата е човекът, когато търся, и аз го искам за мен, така че ще изчакате с стрелбата, защото когато го видя, ще го позная. Не ми пука въобще за другите. Можем да ги изкараме по-късно от залива. Изведнъж от към тропическата гора се чу стрелба, придружена от писъци, идващи от към осветения преди коридор от татък сенките на параклиса. После от преплетените храсталаци запрепускаха към пътеката една след друга няколко фигури. Първият, който се хвана, бе Росокосият полицейски служител от Монсера. Невидимото рибарско влакно на височината на талията му го спъна и той падна в прахоляка, разкъсвайки тънката, упъната корда. Вторият мъж, слаб, висок, с тъмно лице и малка ивица коса на пляшивата си глава, бе непосредствено зад него. Вдигна го на крака и гледката или инстинктът го накараха да размаха автомата си в разпарещи дъги, които късаха спъващите гижици над патеката за брега. Появи се трета фигура. Това не беше жена. Бе мъж в одеяние на монах. Свещеник. Беше той. Чакала. Борн се изправи на крака, излезе от храсталака и стъпи на пътеката с автомат в ръцете. Победата беше негова. Негова беше свободата. Негово беше семейството му. Когато тъмната фигура стигна до началото на примитивното стълбище, издялано в скалите, Джейсън натисна спусъка и го задържа. От автомата последва залп от куршуми. Монахът се изви назад, после падна. Тялото му се преметна, затъркаля се с разперени крайници по стъпалата, издълбани във вулканичната скала и накрая падна долу на пясъка. Борнза препуска по неравномерното и неравно стълбище и двамата командоси го последваха. Стигна брега, изтича при трупа и вдигна качулката. Видя ужасен чертите на Самюел, чернокожият брат, свещеник от остров Транкуилити. Юдата продал душата си на чекала за 30 сребърника. Изведнъж в далечината се чу на два мощни двигателя. От тъмната страна на залива изкочи огромна моторна лодка и пое към пролуката в рифовете. Блесна лъчът на търсещ прожектор, който освети скалите, подаващи се от леко развълнуваната вода, и на пътя му попадна развяващия се флаг на правителствения флот за борба с наркотиците. Карлос, чекала не беше хамелеон, но се беше променил. Бе остарял, беше станал по-слаб и плешив, вече не съвпадаше с мускулестия образ с широки рамене и лице, запечатал се в паметта на Джейсън. Бяха останали само смътно доловимите латиноамерикански черти. Лицето му и непознатата голота на темето бяха изгорели от слънцето. Беше си отишъл. Лодката премина опасния процеп в рифовете, моторите извиха и тя се хвърли в открити води. Тогава през отдалечаващ се високоговорител изригнаха думи с метален тембър, произнесени с силен акцент на английски които заехтяха из тропическата гора. Париж, Джейсън Борн, ела в Париж, ако смееш. Или, може би, ще предпочетеш един незначителен университет в Мейн, доктор Уеб. Борн се строполи в плискащите се вълни. Раната на врата му се беше разтворила и от нея в морската вода капеше кръвта му. 18. Стивън Десол, пазителят на свръхсекретните тайни на Централното разузнавателно управление, измъкнато ловището си от шофьорската седалка застана сред пустия паркинг на малкия търговски център в Анаполис, Мериленд, осветяван единствено от неоновите лампи на магазина към затворената бензиностанция, зад чийто прозорец спеше огромна немска овчарка. Десол оправи очилата си с метални рамки и погледна часовника си. Едва можа да види светещите му стрелки. Доколкото успя да определи, беше между 3 и 15.30 и, и 20 сутринта, което означаваше, че е подранил. Това беше добре. Трябваше да подреди мислите си. Не успя да го стори докато шофираше. Тъй като острата му кокоша слепота изискваше пълна концентрация, а бе немислимо да найема такси или шофьор. Информацията се състоеше най-вече от: Е, добре, това беше само едно име, при това съвсем обикновено име. Името му е Уеб, каза човекът, който му се беше обадил. Благодаря, бе отговорил той. Беше му дадено най-общо описание което подхождаше на няколко милиона мъже, така че Десул бе благодарил отново на информатора и бе затворил телефона. Но тогава в недрата на аналитичния му мозък, представляващ по професия и подготовка склад, както за съществени, така и за случайни данни, запремигва алармена светлина. Уеб, уеб, амнезия. Клиника в Вирджиния преди доста години. От някаква болница в Нью-Йорк бе докаран с хеликоптер един мъж, по-скоро мъртъв, отколкото жив. Медицинското му досие беше така засекретено, че не можеше да бъде показано дори в овалния кабинет. Все пак специалистите от следствието често разговаряха по тъмните егли с желание както да се разтоварят от натрупалото се в тях раздразнение, така и да впечатлят някой слушател. Тогава бе чул за неподатливия на лечение вироглав пациент, страдащ от амнезия, когато те наричаха Дейви, а понякога просто използваха рязкото, остро изпълнено с враждебност уеб, бивш член на покритата с позорна слава Сайгонска медуза, човек, когато подозираха, че симулира загуба на памет. Загуба на памет. Алекс Конклин им беше казал, че човекът от медуза, когато бяха подготвили задълбоко за дълбоко законспириран таен агент, преследващ Карлос Чакала. Агентът провокатор, наречен от тях Джейсън Борн, е изгубил памета си. Изгубил памета си и едва не изгубил живота си, тъй като ръководителите му не повярвали на историята с амнезията. Това е човекът, когато бяха наричали Дейви. Дейвид. Дейвид Уеб беше Джейсън Борн на Конклин. Не би могло да бъде другояче. Дейвид Уеб. Той е бил в дома на Норман Суейн в нощта, когато бяха съобщили в управлението, че горкият рогоносец Суейн е посегнал на живота си. Самоубийство, за което не бе съобщено във вестниците по причини, непонятни за Десол, Дейвид Уеб. Джейсън Борн от старата Медуза. Конклин. Защо? Тъмнината в далечния край на паркинга бе разцепена от предните фарове на приближаваща се лимузина, която свърна и направи полукръг към аналитика от ЦРУ, като го накара да затвори очи. Светлината, пречупена през дебелите стъкла на очилата му, бе нетърпимо болезнена. Трябваше да разясни на тези хора своите разкрития. За него те означаваха нещо, което щеше да му осигури път към един живот, за който той и жена му бяха само мечтали. Пари. Не бюрократичните трохи, а истински пари. Образование в най-добрите университети за техните внуци, вместо щатските колежи и изпросената стипендия, вървяща ръка за ръка с държавната заплата на бюрократа. Бюрократът, който беше толкова по-добър от всички останали край него, че бе достоен за съжаление. Десол тихия вол, както го наричаха, но не му плащаха за опитността. Същата опитност, заради която не можеше да отида на работа в частния сектор и която го обвързваше с толкова много правни ограничения, че не можеше да я приложи никъде другаде. Някой ден онези от Вашингтон щяха да разберат. Този ден нямаше да настъпи, докато е жив, дължеше това на шесте си внуци. Новата медуза му кимна щедро и съучастнически и неговата горчивина заговори. Разсъди, че решението му не е по-неетично от това на десетките членове на персонала на Пентагона, които ежедневно напускаха Арлингтън и отиваха в преградките на корпорациите на техни стари приятели от отбранителната промишленост. Както му беше казал веднъж един полковник от армията, ще работиш сега, а ще ти бъде платено по-късно, Господ е свидетел, че Стиван Десоул работи цял живот самоотвержено за страната си, но тя не му отвърна със същото. Въпреки това, мразеше името Медуза и почти никога не го използваше, защото то беше символ от друго време, злокобен и подвеждащ. От измамите и продъжността на бароните разбойници изкочиха големите петролни и железопътни компании. Но сега те вече не бяха онова, което бяха някога. Може Медуза да е била родена от корупцията на опустошение от войната Сайгон, но онази Медуза вече не съществуваше. Тя беше заменена с десетина различни имена и компании. Ние не сме чисти, господин Десоул, и никой контролиран от Америка международен конгломерат не е, каза човекът, който го беше наел. Освен това, истина е, че търсим нещо, което някои могат да нарекат нечесно економическо предимство, основаващо се на поверителна информация. Тайни, ако искате. Виждате ли, налага ни се да го правим, тъй като нашите конкуренти в Европа и Далечния изток по същество разполагат с такава информация. Разликата между тях, и нас е, че техните правителства ги поддържат, а нашето – не. Сделки, господин Десол, сделки и печалба. Това са основните цели, които трябва да преследваме. Може Крайслер да не харесва Тойота, но проницателният господин Якока не призовава Токио да бъде нападнат по въздуха. Поне за сега. Той намира начини да обедини усилията си с японците. Да, размисли Десул, щом лимузината спря на няколко метра от него. Това, което бе направил за корпорацията – както предпочиташе да я нарича, съпоставено с онова, което направи за компанията, може да се смята дори за великодушно. Все пак, печалбата е много по-желателна от бомбите, а внуците му щяха да отидат в най-изисканите училища и университети в страната. От лимузината излязоха двама мъже и тръгнаха към него. Как изглежда този уеб? Попита Албърт Армбрустър, председател на Федералната търговска камера, докато вървяха по края на паркинга. Имам само описанието на градинаря, който се е бил скрил зад оградата на около десетина метра. Десоул разказа това, което бе успял да сглоби. Кои са най-близките хора на този Борноеп, с кои работи? Попита непознатият сътрудник на председателя. Нисък набит мъж с проницателни тъмни очи и черни вежди под черната коса. Те са двама. Единият е куц и е бивш полеви офицер. Казва се Конклин, Александър Конклин. Другият е психиатър, Морис Панов. Къде са те? Попита отново мъжът, който беше един от нюйоркските шефове на мафията. О, невъзможно е да се доберете до който и да е от двамата, нито да разговаряте с тях. Те са стрикно охранявани. Не питах за подробностите, Пайсън, попитах къде се намират те. Ами Конклин живее във Виена в сграда, собственост на управлението, в която не може да проникне никой, а службата и апартаментът на Панов са под денонощно наблюдение. Ще ми дадеш адресите, нали? Разбира се, но ви гарантирам, че никой от двамата няма да поиска да разговаря с вас. О, ще бъде жалко. Та ние просто търсим един юнак с десетина имена. Искаме да попитаме нещо и предлагаме сътрудничество. Няма да клъвнат. А може би ще успея да ги подмамя. Каза мъжът от Нью Йорк, бръкна в джоба си и извади малко бележниче и химикалка. Напиши адресите на шпионина в оставка и на еврейна психиатър. Веднага. Трудно ми е, почти нищо не виждам. Оплака се Десоул и започна да пише, като наклони малкия бележник към светлината, идваща от неоновите лампи на бензиностанцията. Трябва да вървим, каза Армбрустър, като гледаше как Капо супремо прибира бележничето и химикалката. Бъди спокоен, Стивън, допълни той, очевидно потиснал гнева си и тръгна към лимузината. Запомни, не съществува нищо, с което да не можем да се справим. Да, господин Армбрустър. Но може ли да ви попитам нещо? Наред ли е всичко с банковата сметка в Берн? Мога ли веднага? В случай, че? Нали разбирате? В случай, че? Естествено, Стивън. Единственото, което трябва да направиш, е да отидеш там и да напишеш собственоръчно номерата на сметката. Това замества подписа ти, онзи, който е в досието ти, нали помниш? Да, да, ясно. Вероятно сега тя възлиза на повече от 2 милиона. Благодаря. Благодаря ви, сър. Ти го заслужи, Стивън. Лека нощ. Двамата мъже седнаха спокойно отзад в лимузината. Шофьорът оттатък стъклената преграда запали мотора и Армбрустър погледна мафиота. Къде е другата кола? Италианецът включи лампичката за четене и погледна часовника си. Вече е паркирана на по-малко от миля надолу по пътя от бензиностанцията. Моят човек ще тръгне след Десол и ще кара след него, докато всичко бъде наред. Знае ли какво трябва да прави? О, хайде, той не е сукалче монтирал е върху колата си толкова мощен прожектор, че може да бъде видян чак в Майами. Ще се изравни с него, ще включи светлините на максимално и ще завърти ръчката. Твоят подлизурко за 2 милиона ще бъде заслепен и извън играта, а ние ще изплатим само четвърт от сумата за свършената от него работа. Денят е твой, Алби. Председателят на Федералната търговска камера се отпусна в сянката на лявата задна седалка и се загледа през прозореца в тъмните картини прелитащи по край тях отвъд цветното стъкло. «Искаш ли да се договорим?» – попита Капо Супремо. «Какво?» – изстреля Армбрустър, извърна се и погледна спокойното сицилианско лице на спътника си. «Добре ме чу, само че аз използвах неправилната дума, за което се извинявам. Ще ти назова сума, която не подлежи на преговори, а ти можеш да я приемеш или отхвърлиш. Предлагаш договор. За уеб. Не, отвърна мафиозът, като бавно поклащаше глава. За героя, наречен Джейсън Борн. По-чистичко е да убиеш някого, който вече е мъртъв, нали? И тъй като току-що ти спестихме милион и половина, цената на договора е 5. 5 милиона. Цената за отстраняване на проблеми от особена важност е висока. А на тези от категорията на опасните е още по-висока. 5 милиона, алби като половината, както обикновено, са платими в рамките на 24 часа. Но това е възмутително. Тогава откажи но после ще се върнеш и цената вече ще е 7,5. А ако пак се откажеш и пак се върнеш, тя отново ще се удвои. 15 милиона. Каква гаранция имаме, че въобще ще успеете да го откриете? Нали чуде Сол? Той е със секретност 4.0, което означава, че е недосегаем за конспириран. Главатарят на мафията бръкна усмихнат в джоба си и извади малкото бележниче. Близките приятели са най-добрите източници на информация, Алби. Попитай мърлювците, написали всички онези криминалета. Имам два адреса. Няма и да успееш да припариш по край тях. Хей, стига вече. Да не мислиш, че си имаш работа с стария чикагски главатар и неговите животни. С куче капоне и нити, нервния спусък. Сега във ведомостите си имаме опитни хора. Гении. Учени, факири на електрониката, доктори. Когато свършим шпионина и еврейна, те няма да разберат какво е станало но ще имаме Джейсън Борн, героят, който не съществува, защото вече е мъртъв. Албърт Армбрустър кимна и се обърна мълчаливо към прозореца. Ще затворя за 6 месеца. Ще сменя името и преди откриването ще започна рекламна кампания в списанията. Каза Джон Сенжак, застанал до прозореца, а лекарят шиеше раната на зет му. Никой ли не остана? Попита Борни трепна от болка, седнал в един стол, облечен в хавлия за баня, докато докторът правеше последния шеф на врата му. Разбира се, че има останали. Седем луди канадски двойки, включително и старият ми приятел, който в момента ти боде гърлото. Ще повярваш ли, искаха да организират доброволна бригада за ред и нравственост и да преследват лошите хора. Идеята беше на Скоти, прекъсна го спокойно докторът, съсредоточил вниманието си върху раната. Мен не ме брой, твърде стар съм. Също и той, но не го осъзнава. После реши да обявим порядъчна награда в размер на 100 000 за информация, която да ни даде следа. И така нататък. Накрая успях да го убедя, че колкото по-малко се говори за случилото се, толкова по-добре. Престани да бъдеш толкова загадачен. Ще поговорим по-късно. Говори каквото искаш, Джон, прекъсна го лекарят. Привършвам, почти не ви обръщам внимание, а дори и да чуя нещо, мисля, че имам право на това. Ще бъда кратък, каза Сен Жак като минаваше в от стола. Кралският губернатор. Ти беше прав. Поне трябва да призная, че беше прав. Защо? Докато промиваха раната ти, пристигнаха новини. Лодката на губернатора е намерена разбита в един от най-опасните рифове от Тата Кантигуа, по средата на разстоянието до Барбуда. Никакви признаци на оцелели хора. Плимут предполага, че става въпрос за шквал, излязал от към Южен Невис, но е трудно да се приеме. Важни са обстоятелствата. А именно, с него е бил обичайният екипаж от двама души. Оставил ги е в яхт клуба, като е заявил, че иска да бъде сам, но казал на Хенри, че излиза да хване пасажа от големи риби, което означава, че е трябвало да тръгне с екипаж. Прекъсна го канадския лекар. О, извинявам се! Да, така е! Съгласи се собственикът на Транкуилити Ин. Не можеш да ловиш големите рибоци и същевременно да управляваш лодка. Поне губернаторът не би могъл. Страхуваше се дори да свали очи от картите. Но можеше да ги разчита, нали? Попита Джейсън. Имам предвид картите. Не бе кой знае какъв навигатор, но се оправяше до толкова, доколкото да не попада в неприятни ситуации. Било му е наредено да излезе сам, каза Борн. Заповядано му е да отида с лодката на среща на място, което наистина е изисквало от него да не сваля очи от картите. Изведнъж Джейсън осъзна, че вече не усеща пъргавите пръсти на доктора стоеше по край него и гледаше надолу. Какво става? Попита Борн и вдигна очи нагоре. Устните му се извиха в усмивка. Свърших, каза канадецът. Благодаря, каза Джейсън. Благодаря ти за всичко. Канадецът кимна и излезе, като затвори решително вратата след себе си. Борн се обърна към зет си. Наистина е добър приятел, Джони. Всъщност е малко досаден, но е страхотен като лекар. Това е най-хуманната му проява до сега. Значи смяташ, че Чакала е наредил на губернатора да се срещнат някъде край брега на Антигуа. Получил е информацията, която му е трябвала. Убил го е и го е хвърлил на акулите. И за повече достоверност разбил лодката му в рифовете. Допълни Джейсън. Може би е притиснал педала на гъста и установил курс към рифовете с умерена скорост. Трагедия в морето и една връзка към Карлос изчезва. А то е жизнено важно за него. Това е също нещо, което ме озадачава, каза Сенжак не съм навлизал там, но знам, че секторът от рифове на север от Фалмут, купен от губернатора, се нарича дяволската уста и съвсем не е място, което човек може да види по рекламите. Карибците го избягват и никой до сега не се е похвалил с броя на жертвите и на лодките, разбили се в него. И, и ако приемем, че Чакала е казал на губернатора къде да се срещнат, очевидно на място близко до дяволската уста, как по дяволите е узнал Карлос за него. Двамата ти командоси не ти ли казаха? Какво имаш предвид? Изпратих ги веднага при Хенри, за да му дадат пълен отчет, докато ние тук се грижахме за теб. Нямаше никакво време да седим и да разговаряме, и освен това смятах, че всяка секунда е ценна. Значи Хенри вече знае и може би е изпаднал в шок. За два дни изгуби две лодки за борба с наркотиците и може би само за едната ще му бъде платено. А все още не знае нищо за шефа си, уважаемия кралски губернатор лакея на чекала, който направи хората от форин офис на глупаци, като им пробута един незначителен човек за почитания герой на Франция. Тази нощ жиците между правителствената сграда и Уайтхол ще прегреят. Още една лодка за борба с наркотиците. Какво искаш да кажеш? Какво знаеше Хенри? Какво са му казали моите хора? Преди минути ти попита откъде чекала знае за рифовете по край брега на Антигуа, наречени Дяволската уста. Така е доктор Уеб, помня въпроса си. Откъде? Той е имал трети свой човек тук. Това е което твоите кралски командоси вече са казали на Хенри. Един русокос кучи син, който оглавява патрулите за борба с наркотиците в Монсера. Той – Рикман, британският куклус клан. Рикман, за когото правилата не въжат и който е истинска напаст за всеки го, дето се бои да му викне. Мили Боже, Хенри няма да повярва на това. Защо не? Ти току-що описа съвсем правдоподобно един ученик на Карлос. Може и така да е, но това е толкова неправдоподобно. Той е истински светец. Сбирки сутрин за произнасене на молитви преди работа, с които умоляваме Господ да му помогне в борбата с сатаната. Никакъв алкохол. Никакви жени. Савонарола. От това, което помня от уроците по история. Бих казал, че да. Тогава пък аз бих казал, че е абсолютно подходящ за чакала. А Хенри ще повярва, когато водещият му кораб не се върне в Плимут и талата на екипажа изплуват на брега или просто не се появят на молитвите. Така ли е избягал Карлос? Да. Борн кимна и посочи кошетката пред него, от която го отделяше масичка за кафе с стъклен плод. Седни, Джони. Трябва да поговорим. За това, което направихме. Не за това, което се случи, братко, а за това, което предстои. И какво предстои? Попита Сен Жак и седна на кошетката. Аз заминавам. Не, извика Джони и скочи на крака, като че ли подхвърлен от електрически ток. Не можеш, трябва. Той знае имената ни, къде живеем. Всичко. И къде отиваш, в Париж. По дяволите не, не можеш да постъпиш така с Мари. Нито с децата, за Бога. Няма да те пусна, не можеш да ме спреш. Господи Дейвид, изслушай ме. Ако във Вашингтон са прекалено стиснати или ни им пука, вярвай, е, че в Отава хората са други. Сестра ми работеше за нашето правителство и то не захвърля хората си защото не иска да си има главоболие или поради това, че ще му струва прекалено скъпо. Аз познавам доста хора като Скоти, като доктора и още други. Няколко думи от тях и в Калгари ще ти бъде подсигурена крепост. Никой няма да може да те докосне и мислиш, че моето правителство не е готово да направи същото. Нека да ти кажа нещо, братко. Във Вашингтон има хора, които рискуват живота си заради Мари, децата и мен. Съвсем безкорисно, без никакво възмездие за тях или правителството. Ако исках безопасен дом, където никой да не може да ни докосне, може би щях да намеря някое имение в Вирджиния с коне, прислуга и цял взвод въоръжени войници, които да ни пазят денонощно. Тогава отговорът е в това. Действай! И за какво, Джони? За да живеем в наш собствен затвор. За да не могат децата ни да посещават домовете на техни приятели и да ходят на училище, придружавани от охрана. Ако въобще ходят, а не минат на самообучени. И никакви преспивания и боеве с възглавници, никакви съседи. Да се взираме с Мари един в друг, да поглеждаме през прозорците към светлината на прожекторите, да чуваме стъпките на охраната и да се ослушваме, щом някой от тях случайно се изкашля или кихне. Или да изтрещява изстрел, защото да ме прости Господ, някое зайче е влязло в градината. Това няма да е живот, а агония. С сестра ти не бихме могли да го понесем. Нито пък аз. Не и по начина, по който го описа. Но какво можеш да направиш в Париж? Мога да го намеря. Мога да го заловя. Но той има своя войска там. А аз имам Джейсън Борн, каза Дейвид Уеб. Не можеш да ме залъжиш с това. Знам, но все пак изглежда, че номерът минава. Направи ми тази услуга, Джони. Прикрий ме. Кажи на Мари, че се чувствам прекрасно, че не съм ранен и нямам следа към чакала, която единствено старият фонтен можеше да ми подсигури което всъщност е истина. Едно кафене в Аржентьой, наречено Сърцето на войника. Кажи и, че Алекс Конклин също ще пристигне в Париж и че разчитам на всякаква помощ от Вашингтон. Но това не е така, нали? Да. За това чекала ще разбере веднага. Той е има уши на всички нива на Кедорсе. Единственият начин е да действам соло. Не мислиш ли, че тя ще разбере? Ще подозира, но не може да бъде сигурна. Ще накарам Алекс да й се обади, и да потвърди пред нея, че поддържа връзка с цялата тайна тежка артилерия в Париж. Но най-напред ще й кажеш ти, защо е тази лъжа? Не би трябвало да ме питаш, братко. Вече достатъчно е преживяла с мен. Добре, ще й кажа, но тя няма да ми повярва. Винаги съм бил прозрачен за нея. Още когато бях дете, щом погледнаха тези огромни кафяви очи, много често ядосани, но не като тези на братята ни. Не, просто не мога да ти опиша, в тях нямаше отвращение, понеже хлапето е порта. Разбираш ли ме, това се нарича загриженост. Тя винаги е била загрижена за теб, дори когато си бил порта. Да, Мария е страхотна. Дори нещо повече. Обади и се след няколко часа и ги върни тук. За тях това е най-безопасното място. А ти, как ще стигнеш до Париж? Връзките с Антигуа и Мартиника са ужасни и понякога са изцяло резервирани няколко дни предварително. И без това не мога да ползвам тези полети. Трябва да пристигна тайно и под чуждо име. Един човек във Вашингтон ще измисли как. Трябва да го направи. Александър Конклин изкоцука от малката кухня в апартамента на ЦРУ във Виена с лице и глава, от които капеше вода. В доброто старо време, преди дните, удавени в произведенията на спиртните фабрики, щом нещата почнаха да стават прекалено трудни и то прекалено бързо, той напускаше спокойно кабинета си където и да се намираше, и се отдаваше на един неизменен ритуал. Намираше най-добрия ресторант за бифтеци, поръчваше си две сухи мартинита и дебел къс недоизпечено месо с възможно най-мазните картофи от менюто. Съчетанието между осамотението, ограниченото количество алкохол, кървавото парче месо и най-вече мазните картофи му действаше толкова успокоително, че всички изтощителни, сложни противоречия, изпълнили трескавия му ден, се избистряха и разумът му вземаше връх. Връщаше се в кабинета си, независимо дали той беше в приятен апартамент на Бегревия Скуер в Лондон или в някой бардак в Катманду, с множество решения в главата. Веднъж бе споменал за това гастрономическо явление на Молпанов, който бе изкоментирал кратко. Ако не загинеш заради лудата си глава, то това ще стане заради стомаха ти, но сега, поради постълкохолния вакуум и различни други пречки, като високия холестерин и тъпите малки триглицериди. Каквото и да представляваха те, трябваше да търси друг изход. И той дойде съвсем случайно. Една сутрин по време на разпитите на иранските контри, които за него се бяха превърнали в най-забавното предаване, телевизорът му угасна. Включи в бесен портативното радио, което не бе ползвал от месеци, а може би и от години. Телевизорът имаше вградена радиокомпонента, също повредена по това време но батериите на радиото отдавна бяха изтекли и образували бял налеп. Отиде до кухненския телефон, като знаеше, че телевизионният техник, комуто бе направил няколко услуги, щеше да дотърчи веднага, щом му позвани. За жалост, обаждането му само от една изпълнена с неприязан реч, произнесена от съпругата на техника, която се разкрещя, че съпругът и чукачът на клиентки е избягал с някаква похотлива, богата черна кучка от Ембаси Заир, както се установи после по документи от Пуерта Валярта, Конклин се втурна в кухнята, усещайки как апоплексията му се усилва. Отиде до мивката, тъй като на перваза на прозореца над нея стояха хапчетата му за регулиране на кръвното налягане и пусна студената вода. От крана изригна към тавана мощна струя, която обля цялата му глава. Подяволите! Шокът го поуспокои и той си спомни, че кабелната телевизия щеше да препредаде тази вечер целите разпити. Повика съвсем щастлив водопроводчика, излезе и си купи нов телевизор. И от тази заран винаги, когато собственият му бяс или светът го побъркваха, той навеждаше глава в кухненската мивка и я подлагаше на студената вода. Така беше направил и тази сутрин, тази проклета, шиба на сутрин, Десол, убит при злополука на безлюден селски път в Мериленд в 4 и половина същата сутрин. Какво по дяволите беше правил Стивън Десол, човек, в чиято шофьорска книжка е посочено ясно, че страда от кокоше слепота, на някакъв черен път, извън на полис в 4.30 сутринта и след това в 6 часа се обади Чарли Касет. Един разерен Чарли Касет, който обикновено бе доста хладнокръвен, и му каза, че ще пипне главнокомандващия на НАТО и ще му поиска обяснение за секретната факс линия между него и мъртвия началник на тайните отчети, който не беше жертва на злополука, а на убийство. Освен това, ще е най-добре един полеви офицер в оставка, наречен Конклин, да му каже всичко, което знае за Десул и Брюксел и за цялата тази история, иначе така нареченият полеви агент в оставка и неговият неуловим приятел Джейсън Борн да не разчитат повече на нищо. И тогава, като връх на всичко, позвани Айван Джакс. Черният лекар от Ямайка каза, че иска да върне тялото на Норман Суейн там, където е било намерено, защото не желаял да се забърка в нов провал в управлението. Но не става въпрос за управлението. Извика на ум Конклин. Не можеше да обясни на Айван Джакс истинската причина, поради която бе потърсил помощта му. Медуза. И Айван Джакс не можеше просто така да върне тялото в Манасас, тъй като по нареждане на федералните власти, а всъщност по нареждане на един полеви агент в оставка, използващ съответните кодове, на което нямаше право, Полицията бе запечатала имението на генерал Норман Суейн без всякакви обяснения. Какво да правя с тялото? Изрева Джакс, дръж го на студено, предполагам, че така би желал кактус. Кактус. Бях с него цяла нощ в болницата. Ще се оправи, но не знае какво по дяволите става нито пък аз. Ние, хората от тайните служби, не винаги можем да обясняваме всичко, каза Алекс и се намръщи, докато изговаряше тези глупави думи. Ще ти се обадя и така. Той бе отишъл в кухнята и бе поставил главата си под течащата студена вода. Какво ли още имаше да се случи? И естествено, телефонът извъня. Печени киселици, рече Конклин, със слушалка на ухото. Изведи от тук, каза Джейсън Борн. В гласа му нямаше и следа от Дейвид Уеб. Трябва да отида в Париж. Какво се е случило? Той избяга, ето какво стана, и аз трябва да пристигна в Париж нелегално. Никакви иммиграционни власти, никакви митници. Оплел ги е всичките и не мога да му позволя да ме проследи. Алекс, слушаш ли ме? Десул беше убит миналата нощ, убит при злополука, която не е била никаква злополука около 4 часа сутринта. Медуза засяга обрача. Не ми пука въобще за медуза. За мен това е история и ние направихме ненужен удар. Искам чакала и имам откъде да започна. Мога да го намеря, да го хвана. И ме оставяш с медуза. Ти каза, че искаш да стигнеш по-високо и че ми даваш само 48 часа докато го направиш. Придвижи часовника напред. Времето изтече, така че иди още по-високо. Само ме измъкни от тук и ме хвърли в париж. Ще искат да разговарят с теб. Кой? Питер Холанд, касет или някой друг? Министърът на правосъдието, господи, самият президент. За какво? Тия, не аз, разговаря на дълго и на широко Саром Брустър с съпругата на Суейн и с онзи сержант, Фланаган. Аз само използвах няколко кодови думи, които отприщиха Армбрустър и посланик Аткинсън в Лондон, но те не казаха нищо съществено. А ти получи пълна представа за картината. За това трябва да говорят с теб. И да зареже чекала. Само за ден, най-много за два. По дяволите не мога да се съглася. Защото няма да стане така и ти го знаеш. Веднъж завърнал се, аз се превръщам в тяхна материална собственост, разкарвана от един закрит разпит на друг. А ако откажа да им сътруднича, ще бъда арестуван. Невъзможно е, Алекс. Имам собствена последователност на приоритетите и начало на нея е Париж. Чуй ме, каза Конклин. Има неща, които мога да контролирам, и други, които не мога. Нуждаехме се от помощта на Чарли Касет и той ни е осигури. Но Чарли не е човек, комуто можеш да се довериш. Той знае, че смъртта на Десол не е злополука. Човек с кокоше слепота не предприема петчасово пътуване в 4 часа сутринта. И освен това знае, че на нас ни е известно много повече относно Десул и Брюксел от това, което му казваме. Ако искаме да разчитаме на помощта на управлението, а тя ни е необходима, за да можем да те качим на някой военен или дипломатически полет за Франция и един Господ знае какво още, докато си там – не мога да пренебрегна касет. Ще ни настъпи и според разбиранията си, ще бъде прав. Борн мълчеше. Чуваше се само дъхът му. Разбирам положението. Кажи на касет, че ако ни осигури всичко, за което помолим от сега нататък, ще му дадем. Не, аз ще му дам достатъчно информация за Министерството на правосъдието. Искам ти да останеш колкото може по-чист. Така то ще може да тръгне след някоя от най-големите риби в правителството. Като предположим, че правосъдието не е част от Горгона. Ако искаш, добави, че ще включа местонахождението на едно гробище, което може да се окаже поучително. Беше ред на Конклин да запази мълчание за малко. Може да поиска повече от това, като се имат предвид сегашните ти действия. О, разбирам. За всеки случай, ако стане така, че загубя. Добре, можеш да му кажеш също, че щом пристигна в Париж, ще наема стенограф и ще издиктувам всичко, което знам всичко, което съм научил и ще го изпратя на теб. Вярвам, че Свети Алекс ще им го предаде, може би по една-две страници, за да запазим отзивчивостта им. Ще се оправя с това. А сега да поговорим за Париж. Доколкото си спомням, Монсера е близо до Доминика и Мартиника, нали? Разстоянието и до двете се взема за по-малко от час, а Джони познава всеки пилот на Големия остров. Мартиника е френска и може би трябва да опитаме оттам. Познавам хора от втори отдел. Тръгвайте и ми се обади от терминала на летището. До тогава ще съм уредил всичко. Добре. Още едно нещо, Алекс, последно. Мари, тя ще се върне с децата днес след обед. Обади се и кажи, че мога да разчитам на цялата ни тежка артилерия в Париж. Ах ти, направи го. Разбира се, че ще го направя. Ако оцелея до края на деня, до вечера ще бъда на вечеря уай Моупанов. Ужасен готвач е, но се смята за еврейската Джулия Чайлд. Иска ми се да го осведомя за всичко, което стана. Ако не го направя, ще бъде бесен. Известна готвачка, която води кулинарни предавания по телевизията. Бележка на преводача. Разбира се, без него и двамата сега щяхме да сме в звуконепроницаеми килии и да дъвчем каишите, с които щяхме да сме вързани. Ще се чуем по-късно. Късмет. На следващия ден в 10 часа и 25 минути сутринта, Вашингтонско време, Морис Панов придружен от охраната си, излезе от болницата Уолтер Рид след един психиатричен сеанс с армейски лейтенант от запаса. Страдащ от последиците на едно учение, проведено в Джорджия, отнело преди 8 седмици живота на 20 на новобранци, намиращи се под негово командване. Мол не можеше да направи, кой знае колко. Човекът се бе престарал във военен стил и трябваше да живее със съзнанието за вината си. Фактът, че бе финансово облагодетелстван чернокож и възпитаник на Уест, Пойнт не му помагаше. Повечето от загиналите новобранци са били също чернокожи и освен това не са били от заможни семейства. Като прехвърляше на ум какви възможности има в случая на този пациент, панов поглед на човека, който го охраняваше, и изведнъж се сепна. Вие сте нов, нали? Мислех, че познавам всички ви. Да, сър. Често ни прехвърлят със съвсем кратко предизвестие и така ни държат постоянно изправени на ногти. Очакването, основаващо се на навика, може да притъпи вниманието на всеки. Психиатърът продължи през тротуара, край който обикновено го очакваше бронираната му кола. Беше друга машина. Това не е моята кола, каза той озадачен. Влизай вътре. Нареди му охраната и вежливо отвори вратата. Какво? От колата се протегнаха чифт ръце, сграбчиха го и някакъв неуниформен мъж го дръпна на задната седалка. Човекът, който го охраняваше, го последва и Мол се оказа притиснат между двамата. Този, който беше вътре, дръпна крепоненото сако и го свали от рамото му. Вдигна късия ръкав на лятната му риза и заби в ръката му иглата на спринцовка. Лека нощ, докторе, каза войникът с отличителни знаци на медицинския корпус върху реверите на униформата си. Обади се в Нью Йорк, допълни той. 19. Самолетът на Air France от Мартиника кръжеше на летище, орли в ранната лека вечерна мъгла над Париж бе закъснял с 5 часа и 22 минути поради ужасното лошо време над Карибско море. Когато пилотът подходи за последен път, командирът на полета потвърди с разрешението за кацане и изпрати на Френски последното съобщение до една стая, забранена за посещение. Втори отдел, специален товар, моля, инструктирайте заинтересованото лице да отиде на определеното место на значение. Благодаря. Край. Инструкциите са приети и предадени. Бе краткият отговор. Край. Въпросният специален товар седеше на лявата седалка зад преградата в отделението за първа класа на самолета. Мястото зад него беше свободно по съвместна заповед на втори отдел и Вашингтон. Борн бе нетърпелив и неспокоен. Не можеше да заспи поради стягащата го превръзка около врата и размишляваше за събитията от последните 19 часа. Меко казано, нещата се бяха уредили толкова гладко, колкото бе очаквал Конкин. Втори отдел бе опорствал повече от 6 часа, запълнени с трескави телефонни разговори между Вашингтон, Париж и накрая Виена, Вирджиния. Препятствието, което бе направо непреодолимо, се състоеше в това, че ЦРО не можеше да назове тайната операция по отношение на частта и свързана с Джейсън Борн. Единствен Александър Конклин можеше да даде името, а той отказваше да го направи, тъй като знаеше, че пипалата на чакала в Париж са стигнали почти навсякъде, вероятно с изключение, само на трезора. Накрая, като осъзнаваше, че сега в Париж е обедно време, Алекс направи почти отчаян няколко обикновени телефонни обаждания по линии, които не бяха подсигурени срещу подслушване, като позвани в няколко кафенета на Рюгош и намери в едно от тях на Рю Жирар свой стар познат от втори отдел. Помниш ли онова, Тинамо и един американец, малко по-млад, който направи нещата по-прости за теб. А Тинамото птичката с крити крила и страхотни крака. Бяха такива хубави времена. А ние бяхме доста по-млади. И ако това е американецът, който бе въздигнат в светец, не бих могъл да го забравя никога. Поне сега не ме забравяй. Имам нужда от теб. Ти ли си, Александър? Да, и имам проблем с втори отдел. Смятай го за решен. Така и стана, но проблемът с лошото време не можеше да се оправи. Бурята, опустошила преди две нощи централните острови Лейуърд, беше само прелюдия към поройните дъждове и силните ветрове, извили се от Гренадинс. Последвани от втора буря. Островите навлизаха в сезона на ураганите, така че времето съвсем не бе нещо изненадващо, а само задържащ фактор. Накрая, когато почти бяха готови да получат разрешение за излитане, откриха, че има повреда във външния десен двигател. Никой не каза нищо, докато търсеха, намериха и отстраниха проблема. Но това отне още три часа. Мусиу Симон, каза възпален, добре облечен французин, възрастен човек с късо подстригана бяла брада, покрила само брадичката, ката произнесе името Симон. Точно така, отвърна Борн и стисна ръката, протегната му в тесния, безлюден коридор някъде на летище Орли. Аз съм Бернардин, Франсуа Бернардин, стар колега на общия ни приятел Александър Светеца. Алекс ми спомена за вас, рече Джейсън, усмихнат неуверено. Естествено, без никакви имена, но ми каза, че може да упоменете неговата святост. Това беше начинът, за да разбера, че сте бил негов колега. Как е той? Разбира се, чуваме разни истории. Бернардин свира мене. Банални приказки, случайни и раздути. Ранен в безсмислената война във Виетнам, алкохол, уволнение, разжалване, върнат обратно в управлението като герой. Толкова много противоречиви неща. Повечето са истина и той не се страхува да я признае. Сега е инвалид, вече не пие и беше герой. Знам това със сигурност. Разбирам, има и още истории, слухове, но кой ли им вярва? Полети на фантазията из Бейджинг, Хонг-Конг, като някои от тях са свързани с човека на име Джейсън Борн. Чувал съм ги. Да, разбира се. А сега по същество. Нашият светец каза, че имате нужда от квартира, дрехи, закупени енсин, френски до последния детайл. На място – фере, бележка на преводача, един малък, но разнообразен комплект, съгласи се Джейсън. Знам къде да отида, какво да купя и имам достатъчно пари. Тогава остава въпросът с квартирата. Може би някой хотел. Ла Жорж Пети. Плаца Атене. По-малък, значително по-малък и доста по-ефтин. Ще имам нужда от кола, регистрирана на чуждо име, за предпочитане на човек, който е сляпа връзка. Което означава, че ще е най-добре да не е сред живите. Това е уредено. Колата се намира в един подземен гараж на капуцините, близо до Пласван дом. Бернардин бръкна в джоба си, извади връзка ключове и ги подаде на Джейсън. Едно старо пежо в сектор е. В Париж има хиляди като него. Алекс каза ли ви, че съм в дълбока нелегалност? Нямаше нужда. Предполагам, че нашият светец си е изтъркал подметките по гробищата в търсене на полезни имена, когато е работил тук. Но трябваше да ви кажа. Продължи Бернардин, като се смееше, че веднъж избра име, допускам от някой надгробен паметник – което направи онези от Сюртефол. Луди, оказа се псевдонимът на един жесток убиец, когато властите издирваха от месеци. Наистина е смешно, съгласи се Борн и се разсмя. Да, много. По-късно ми каза, че го е изнамерил в Рамбуе, в едно гробище в покрайнините му. От лицето на Джейсън изчезна всякаква следа от усмивка. Той се вгледа в приятеля на Алекс от втори отдел. Вие знаете кой съм, нали? Попита Меко Борн. Да, отвърна Бернардин. Не ми беше особено трудно да събера отделните фрагменти. Не и при слуховете и мълвите, които достигат тук от далечния изток. Все пак, вие сте се проявили именно в Париж и от тук сте успели да се наложите в Европа, господин Борн. Знае ли още някой? Боже мой, не. Нито ще узнае. Ето служебния ми адрес. Работя само като консултант, нали разбирате? А на гърба съм написал домашния си телефон. Той е специален, всъщност, уникален. Обадете ми се. От каквото и да имате нужда, ще ви бъде подсигурено. Не забравяйте, че съм единственият ви приятел в Париж. Никой друг не знае, че сте тук. Можете ли да ме изведете от тук и да ме откарате в града? Ще намеря хотел и ще поддържам връзка с вас. Преди да ме потърсите, обадете се на Алекс. Какво? Алекс иска да му се обадите. Нещо е станало. Къде има телефон? Не сега. В 2 часа Вашингтонско време. Имате повече от час няма да се прибере преди 10. Каза ли за какво става дума? Мисля, че се опитва да разбере. Много е разстроен. Стаята в Пон Роял на Рюмонта Ламберг беше малка и в един уединен ъгъл на хотела. За да стигне до нея, трябваше да вземе бавния, шумен асансьор до последния етаж и да мине през два тесни, пресичащи се коридора. Всичко това допадаше на Борн. Напомняше му за пещера в планината, отдалечена и безопасна. За да убие минутите, докато станеше време да се обади на Алекс, той се разходи по близкия булевард Сен-Жермен и направи необходимите покупки. Към различните туалетни принадлежности се присъединиха няколко дрехи. Обикновените дочини панталони изискваха летни ризи и яке. Тъмни чорапи, маратонки, които да бъдат тътрени и умърлени. За щастие нямаше нужда да увещава стария Бернардин да му подсигури оръжие. Докато пътуваха от Орли към Париж, французинът отвори мълчаливо жапката на колата, извади запечатана кафява котия и я подаде на Джейсън. Вътре имаше автоматичен пистолет и две кутии патрони. Под тях лежаха 30 000 франка, грижливо сгънати с различни деноминации, равняващи се приблизително на 5000 долара. Американски. Утре ще уредя начин да разполагате със средства винаги, когато стане необходимо. Разбира се, в определен лимит. Никакви лимити, бе възразил Борн. Ще накарам конклин да ви преведе 100 000, и ако се наложи още 100 000. Само трябва да му кажете къде. От фонд непредвидени разходи. Не, мои средства. Благодаря за пистолета. Той тръгна обратно към Монталамбер и хотела с пазарски турби в двете си ръце. След няколко минути във Вашингтон, щеше да бъде два следобед или 8 вечерта в Париж. Докато вървеше бързо по улицата, се стараеше да не мисли какви ли новини има Алекс. Направо невъзможно за него. Щеше да полудее, ако се беше случило нещо с Мари и децата. И все пак, какво би могло да стане? Вече трябваше да се отново на остров Транкуилити и за тях нямаше по-безопасно място. Нямаше. Бе сигурен в това. Когато влезе в Асансьора и прехвърли турбите в дясната си ръка, за да натисне бутона за своя етаж, усети пробождане във врата. Изохка. Вероятно бе направил прекалено рязко движение и беше опънал шевовете. Не почувства да потиче кръв. Този път беше само предупреждение. Втурна се по двата тесни коридора към стаята си, отключи вратата, хвърли пазарските турби на леглото и с три крачки се озова при бюрото с телефона. Конклин бе удържал на думата си. Телефонът във Виена, Вирджиния, бе вдигнат при първото извъняване. Алекс, аз съм. Какво се е случило? Мари, не, прекъсна горяско конклин. Говорих с нея по обед. Върнала се е с децата в хотела и е готова да ме убие. Не повярва на нито една дума от това, което и казах, и се каня да изтрия лентата. Не съм чувал такъв език, откакто бяхме в делтата на Меконг. Разстроен е. Аз също. Прекъсна го Алекс, без да обърне внимание на думите на Борн. Мо изчезна. Какво? Това, което чу. Панов го няма. Изчезнал е. Боже мой, как? Та той е охраняван всяка минута. Опитваме се да изясним нещата. За това ме нямаше. Бях в болницата болницата, бил е на психиатричен сеанс с един военен тази сутрин и после не се е върнал в командата си. Изчакали около 20 минути и след това тръгнали да търсят него и охраната му, защото е имал стрикно определено разписание. Казали им, че си бил тръгнал, но това е безумие. И става още по-безумно и страшно. Старшата сестра на етажа каза, че някакъв военен лекар-хирург отишъл до бюрото й, Показал и удостоверение за самоличност и поръчал веднага да предаде на доктор Панов, че има промяна в маршрута, по който трябва да мине, и че трябвало да използва изхода в източното крило, тъй като се очаквал протестен поход по улицата от към главния вход. Източното крило има коридор към психиатричното отделение, различен от този към главното флое, но въпреки това хирургът използвал главния вход. Върнал се повторно. Минал по коридора точно по край нашия човек от охраната и очевидно е излязал по същия път, заобиколил е и е влязал през източното крило. Нищо необичайно. Лекар с разрешително за отделение с ограничен достъп влиза и излиза и докато е вътре, дава фалшиви инструкции. Но за Бога, Алекс, кой стои зад това, Карлос се е върнал тук, в Париж. Намери това, което търсеше във Вашингтон. Мен, нас, не се е нуждаел от нищо повече. Десул, каза тихо Конклин. Десул знаеше за мен и Молпанов. Заплаших управлението от името на два мани, а Десул беше в заседателната зала. Не те разбирам, за какво говориш. Десул, Брюксел. Медуза. Е, добре, загрявам бавно. Не става въпрос за него, Дейвид, а за тях. Десул беше премахнат. Това е Медуза. Да вървят по дяволите. Те не ме интересуват. Но ти ги интересуваш. Ти пропука черупката им. И сега искат теб. Въобще не ме е грижа. Казах ти вчера, за мен съществува един приоритет и той е Париж, Аржентьой. Значи не съм бил достатъчно ясен, каза Алекс. Гласът му едва се чуваше и беше съвсем разстроен. С нощи вечерях Аймол, Казах му всичко. За транкуилити за полета до Париж, Бернардин. Всичко. Един бивш съдия от първи съдебен окръг, живеещ по настоящен в Бостън, Масачузец, САЩ, стоеше сред малката група опечелени на равния участък на най-високия хълм на остров Транкуилити. Гробището бе последно място за отдих, както официално бе обяснил на властите в Монсера. Брендан Патрик Пьер Префонтен наблюдаваше как двата разкошни ковчега, осигурени от щедрия собственик на Транкуилитиин, бяха спуснати под съпровода на съвършено неразбираемите благослови на местния свещеник, който мънкаше, докато напяваше молитвите на своя език. Жан-Пьер Фонтен и неговата съпруга почиваха в мир. Все пак, въпреки варварски обичай, Брендан, почти е лохолизиралият се уличен адвокат от Харвард Скуер, бе установил нещо важно. Нещо, което не беше свързано с собственото му оцеляване и което само по себе си беше забележително. Рандълф Гейтс, лорд Рандълф Гейтс, Ранди Данди, похотливото конте на елита, бе всъщност мерзавец, канал на смърта в Карибския район. И постепенно във все по-ясния мозък на Префонтен се оформяха очертанията на цялата схема. Все по-ясен, тъй като внезапно бе решил да прибави към другите човешки мъчения още едно и да се постарае да мине без обичайните четири залпа водка сутрин на ставане. Гейтс бе осигурил особено важна информация, която бе довела на остров Транкуилити потенциалните убийци на Уеб и семейството му. Защо? В основата си от правна гледна точка това не бе най-съществено. Но фактът, че той бе издал местонахождението им на убийците, като предварително бе наясно, че те са убийци, имаше съществено значение. Това беше съучастие в убийство, в убийството на няколко души. Топките на похотливото конте бяха в Менгеме и щом челюстите му се затвореха, той щеше, трябваше да разкрие информация, която щеше да помогне на семейство Уеб, особено на невероятната жена с кестеняви коси, с която желаеше всемогъщият бог да го бе запознал преди 50 години. Префонтен се връщаше в Бостън на другия ден сутринта, но бе попитал Джон Сен-Жак дали може някой ден да дойде отново тук, може би без предварително платена резервация. Господин Съдия, моя дом е и ваш, беше отговорът. Вероятно, дори ще успея да заслужа тази любезност. Албърт Армбрустър, председател на Федералната търговска камера, слезе от лимузината си и застана на тротуара пред стръмните стъпала на къщата си в Джорджтаун. Провери утре сутринта в офиса, каза той на шофьора, придържайки задната врата. Както знаеш, аз съм болен човек. Да, сър. Човекът затвори вратата. Да ви помогна ли, сър? Не, по дяволите. Изчезвай от тук. Да, сър. Правителственият шофьор влезе в колата. Внезапното ръмжене на мотора, с което пое по улицата, не бе много любезен начин на тръгване. Армбрустър изкачи каменните стъпала. Стомахът му и гръдният му кош се повдигаха при всяко пристъпване. Щом видя силуета на съпругата си зад стъклената врата на входа във викториански стил, той започна да ругае приглушено. Проклете, идиотка, каза Армбрустър, след като изкачи последното стъпало и стисна парапета, преди да застане лице в лице с неприятеля си от 30 години. От някъде наблизо в тъмнината се чу покот. Албърт Армбрустър вдигна ръце с извити китки, като че ли се опитваше да определи какво точно бе станало с тялото му. Но беше късно. Председателят на Федералната търговска комисия рухна назад върху каменните стъпала и падна на тротуара с разперени крака и ръце. Борн се преоблече във френските дочени панталони, надяна тъмна риза с къс ръкав и памучно Яке, сложи в джобовете си парите, оръжието и всичките си удостоверения за самоличност, истински и фалшиви, и излезе. Но преди това сложи няколко възглавници върху леглото под завивките и метна дрехите, с които бе пътувал върху стола на видно място. Мина нехайно по край богато украсената рецепция, и щом излезе на Монталамбер, Изтича до най-близката телефонна кабина, пусна монета и избра домашния номер на Бернардин. Обажда се Симон, каза той. Така и помислих, отвърна Французинат. Надявах се да е така. Току-що разговарях с Алекс и поисках от него да не ми казва къде се намирате. Човек не може да издаде това, което не знае. Все пак, ако бях на ваше място, щях да отида в друг хотел, поне за тази нощ. Може да са ви забелязали на летището. А вие, възнамерявам да бъда канарт. Птица и то мътеща. Втори отдел наблюдава апартамента ми. Може и да имам посетител, ще бъде подходящо. Не сте пос. Нали не сте казали в службата си за. За вас прекъсна го Бернардин. Как бих могъл, мусю след като не ви познавам. Моят загрижен отдел смята, че съм имал разговор с мой стар противник, известен като психопат, и че той ме е заплашил. Всъщност, отдавна съм го преместил в Маритаймс, но не съм приключил случая. Трябва ли да ми разказвате всичко това по телефона? Мислех, че съм ви споменал, че апаратът е уникален. Така е. Достатъчно е да ви кажа, че не може да бъде записан. Имате нужда от почивка, Мусю. Без нея не сте полезен никому и най-вече на себе си. Намерете легло. За жалост, не мога да ви помогна в това. Почивката е оръжие, каза Джейсън, повтаряйки една фраза, за която вярваше, че е жизнено важна истина. Жизнено важна за оцеляването му в един свят, който ненавиждаше. Моля, нищо. Ще намеря легло и ще ви се обадя утре сутринта. До утре тогава. Бон не чанс моономи. И за два мани. Борн намери стая в авионир, един ефтин хотел на Рю Гей Люсак. Зарегистрира се под фалшиво, бързо забравящо си име. Изкачи стъпалата до стаята си, свали дрехите и се строполи на леглото. Докосна превръзката около врата си, въпреки че тя не му пречеше особено. Стягащото й присъствие изчезна с настъпването на съня събуди се бавно и внимателно. До прозореца му стигаше шумът от движението по улицата долу. От време на време сред изригванията на гневни мотори се дочуваха клаксони, като грачене на гарвани. В един момент бяха досадно натрапчиви, в следващия млъкваха. Беше обикновена сутрин по тесните улици на Париж. Джейсън спусна крака от неудобното легло и погледна часовника, смаян от това, което видя. За момент се зачуди, дали го е нагласил по парижко време. 10 часа и 7 минути сутринта, парижко време. Без пал 11 часа. Факт, потвърден от присиването, което усещаше в стомаха си. Сега изтощението бе заместено с остър глад. Но храната трябваше да почака. Извади портфейла от панталоните си, взе визитната картичка на Бернардин и се върна при леглото, за да се обади по телефона. Опасявам се, че Лаканарт нямаше посетители, каза ветеранът от второ нито дори следа от ловец, което, предполагам, е чудесна новина за вас. Не е докато не намерим панов, ако го намерим. Копелета такива. Да, за жалост, това е неизбежно. То е най-ужасната част от работата ни. По дяволите не мога да си позволя да изгубя човек като мол, като просто заявя. Това е неизбежно. Не го искам от вас. Само отбелязвам, че такава е действителността. Вашите чувства имат значение за вас, но те не променят реалността. Не исках да ви нараня. А аз не исках да се заяждам с вас. Извинявам се, просто този човек е една необикновена личност. Разбирам. Какви са плановете ви? Нуждаете ли се от нещо? Още не знам, отвърна Борн. Ще взема колата от капуцините и след около час ще знам повече. Вкъщи ли ще бъдете или във втори отдел? Докато не ви чуя отново, ще остана вкъщи край моя уникален телефон. При съществуващите обстоятелства предпочитам да не ми се обаждате в службата. Заявлението ви е изненадващо. Вече не познавам всички в отдела и на моята възраст предпазливостта е не само съществена част от смелостта, но и често я замества. Освен това, ако толкова скоро се изясни, че нямам нужда от охрана, може да тръгнат приказки, че съм стар и изкофял. Ще се чуем по-късно, Молномии. Джейсън остави слушалката и почувства изкушение да я вдигне отново и да избере Пон Роял. Но това беше Париж, градът на дискретността, в който хотелските служители не бяха склонни да дават информация по телефона и биха отказали да го направят за гости, които не познават. Облече се бързо, слезе долу да плати сметката и излезе на Рюге и Люсак. Наъгъла имаше стоянка за такси. Осем минути по-късно влезе в фуалето на Пон Роял и отиде при портиера. Яма плема Сер Саймън. Обърна се Джейсън към човека и каза номера на стаята си. С нощи срещнах една приятелка, продължи той на безупречен френски. И останах при нея. Знаете ли дали някой ме е търсил или е питал за мен? Борн извади няколко едри банкноти, като очите му изразяваха, че е готов щедро да плати за дискретността. Или пък да е описвал човек като мен, добави той меко. Казвам се господин Симон, Фере, бележка на преводача, Мерцибиен Масир. Разбирам. Ще попитам и нощния пазач, но съм сигурен, че той щеше да ми остави бележка, ако някой ви беше потърсил. Защо сте толкова сигурен? Защото е оставил бележка да говоря с вас. Започнах да звъня в стаята ви от 7 часа тази сутрин, веднага щом застъпих на смяна. Какво пише в бележката? Попита Джейсън и затъй дъх. Това, което трябва да ви предам, да потърси приятеля си от татък Атлантика. Човекът звъня цяла нощ, мога да гарантирам точността на това, мусю. От централата ми казаха, че последното обаждане е било преди по-малко от половин час. Преди 30 минути, каза Джейсън, като погледна внимателно портиера, после часовника си. Там сега е 5 сутринта, казвате, цяла нощ. Човекът кимна и боро закрачи към асансьора. Алекс, за Бога, какво има? Казаха ми, че си звънял цяла. В хотела ли си? Прекъсна го Конклин. Да, намери някой уличен телефон и ми се обади. Побързай, отново в бавния, трома в асансьор. Изтърканото флая вече бе позапълнено с говорещи безпир парижани, като много от тях се бяха отправили към бара за предобедните си аперитиви. Отново горещата, слънчева лятна улица и претовареното движение, от което на човек му прилушаваше. Къде имаше телефон? Той закрачи бързо по тротуара към сена. Къде имаше телефон? Ето, от другата страна на Рюдио Бак се виждаше кабина с червен купол, облепена от всички страни с фиши като лавираше между връхлитащите коли и малки камиони, карани от бесни шофьори, той изтича до другата страна на улицата и пое към кабината. Влезе бързо в нея, пусна монета и след няколко мига на мъчително чакане, през които обясни, че не се обажда в Австрия, телефонистката от международните линии прие кредитната му карта АД и го свърза с Виена, Вирджиния. Защо по дяволите не мога да говоря от хотела? Попита Борния Досано. Миналата вечер ти се обадих оттам. Това беше миналата вечер, не днес. Някакви новини за Мол, за сега нищо, но те са допуснали грешка. Можем да научим нещо за военния лекар. Пречупете го. С удоволствие. Ще свали изкуствения си крак и ще го налагам по физиономията, докато започне да се моли да ни помогне. Стига следата към него, да е вярна. Но ти не си звънял заради това цяла нощ, нали? Да, вчера бях 5 часа с Питър Холанд. След като разговаряхме по телефона, отидох да го видя и реакцията му беше точно такава, каквато би трябвало да бъде. Падна голям пазърлък с няколко силни словесни атаки. Медуза, да, настоява да се върнеш веднага. Ти си единственият, който има преки сведения. Това е заповед. Дрън, дрън. Той не може дори да настоява да направя нещо, камо ли пък да ми заповядва. Но може да те изолира и ти няма да бъдеш в състояние да направиш каквото и да било. Ако нещо ти потрябва спешно, просто няма как да го получиш. А възможностите на Бернардин са ограничени. Каза ли на Холанд, че записвам всичко, което знам, всяко заявление, направено пред мен, всеки отговор на всеки въпрос, зададен от мен? Така ли е наистина? Ще го направя. Питър няма да клъвне. Иска да те разпита и казва, че не можел да разпитва листове хартия. Знае в какво положение се намираш и през какво си преминал, но след 7 часа миналата вечер затвори всички врати за теб. Защо? Армбрустер е смъртно ранен пред дума си. Казват, че е просто обир, което, разбира се, не е вярно. О, Господи! Има и още няколко неща, които трябва да знаеш. Първо, решихме да оповестим самоубийството на Суейн. За Бога защо? За да накараме този, който го е убил, да мисли, че е отървал въжето, и, което е по-важно, за да видим кой ще се появи през следващите дни призовахме служебно адвоката на Суейн и той потвърди това, което ни бе казала съпругата му, оставил е цялото си имение на някаква фундация. Коя? Една, за която никога не си чувал. Създадена на частни начала, преди няколко години от близки заможни приятели на августейшия богат генерал. Много трогателно. Името и е самотни войници и моряци. Управителният съвет вече е на мястото. Хора от Медуза или техни заместници. Ще разберем. Алекс, кажи на Холанд, че не си могъл да ме намериш. Ти се шегуваш? Не, съвсем сериозно. Портиерът е мой човек и мога да се скрия. Дай на Холанд името на хотела и му кажи да се обади лично или да изпрати когото иска от посолството да провери. Портиерът ще се закълне, че съм се регистрирал вчера и от тогава не ме е виждал. Дори от централата ще го потвърдят. Издействай ми няколко дни, моля те. Въпреки това, Холанд може да дръпне щепсела и вероятно ще го направи. Няма ако смята, че ще се върна, щом ме намериш. Просто искам той да продължи да търси мо и да не свързва името ми с Париж. За добро или за зло никакъв уеб, никакъв Симон, никакъв Борн. Ще опитам. Нещо друго. Имам доста неща за вършене. Да, касет отлита за Брюксел утре сутринта. Ще разобличи Тигартън. Не можем да си позволим да изгубим и него, но това няма да засегне теб. Добре. По една странична улица в Андерлехт, намираща се на 4 км от Брюксел, приближи военна лимузина с знаменца, носещи символите на генерал с 4 звезди, и спря до бордюра пред кафенето, разположено на тротуара. Генерал Джеймс Тигартън, главнокомандващ на НАТО, излезе внимателно от колата в яркото слънце на ранния следобед. Беше облечен с украсен с пет реда ленти. Обърна се и предложи ръка на една поразително красива жена майор от женски армейски корпус, който се усмихна в знак на благодарност и слезе. Тигартън пусна галантно, с военна тежест ръката й и я подхвана за лакътя. Съпроводия, докато пресякоха широкия тротуар в посока към няколкото маси с чедъри над тях, намиращи се зад преграда от съндъчета с цъфнали цветя и представляващи откритата част на кафенето. Стигнаха до входа с арка, богато украсена с розови пъпки, и влязоха вътре. Всички маси, бяха заети с изключение на една в далечния край на покрития тротуар. Бръмченето от разговорите по време на обяда беше подсилено от звънтенето на бутилките с вино, докосващи леко чашите и тихото потракване на приборите, сведени над порцелановите чинии. Изведнъж децибелите от разговорите стихнаха и генералът, очевидно осъзнаващ, че присъствието му неизбежно е привлякло погледите към него, и бе предизвикало приветливи помахвания и нерядко леки аплодисменти, започна да се усмихва мило и неопределено, но все пак на всички, докато водеше дамата си към празната маса, върху която на едно малко прегънато картонче пишеше резерв. Собственикът буквално долетя между масите с двама сервитьори по пътите му приличащи на разтревожени чапли, за да поздравят видния гост. След като главнокомандващият бе настанен, му бе донесена бутилка и студено кортон Шароман. Последва обсъждане на менюто. Едно малко белгийче, момче на 5 или 6 години, отиде срамежливо до масата и вдигна ръка до челото си. Усмихна се и поздрави генерала. Тигартан стана, изпъна се и също поздрави детето. Воостес, ан солдат Дистинго, Монца Мараде, каза генералът. Властният му глас отекна в кафенето. А Чезарната му усмивка спечели тълпата, която откликна с оценяващи аплодисменти. «Вие сте изключителен войник, друже мой, фере», – бележка на преводача, детето се оттегли и посетителите продължиха да се хранят. След един час, прекаран спокойно, Тигартън и дамата му бяха обезпокоени от шофьора на генерала, военен сержант на средна възраст, чието изражение издаваше безпокойство главнокомандващият на НАТО бе получил спешно съобщение по защитение от подслушване телефон в колата, а шофьорът се бе оказал достатъчно досетлив да го запише и да го повтори за сигурност. Предаде бележката на Тигартън. Генералът се изправи и за горялото му лице пребледня. Огледа вече полупразното кафене с присвити, ядосани и изплашени очи. Бръкна в джоба си, извади сгънати банкноти, отброи няколко от големите и ги остави на масата. Хайде! каза той на жената майор. Да вървим. А ти обърна се тигартън към шофьора си. Пали колата. Какво има? Попита компаньонката му. Лондон. Получих съобщение по телефона. Армбрустър и Десол са мъртви. О, боже мой! Но как? Това няма значение. Каквото и да кажат, знам, че ще е лъжа. Какво става? Не знам. Знам само, че трябва да се махнем от тук. Хайде! Генералът и неговата дама излязоха, пресякоха широкия тротуар и влязоха във военната кола. От двете страни на предния и капак липсваше по нещо. Сержантът бе свалил знаменцата в червено и златисто, обозначаващи високия ранг на пътуващите в нея, главнокомандващият на НАТО. Автомобилът пое рязко, измина не повече от 50 на метра и тогава се случи. Силна експлозия хвърли във въздуха военната кола и парчета стъкло и метал, късове човешка плът и петна от кръв изпълниха тясната улица в Андерлехт. Мусю, извика в от ужас сервитьор, докато екипите от полицаи, пожарникари и работници по почистването продължаваха на пътя страшната си работа. Какво има? Попита го обърканият собственик на кафенето, все още потръпващ от грубия разпит, на който бе подложен от полицията и вече уредяващите тълпи на журналистите. Разорен съм, ще станем известни като кафенето на смърта. Мусю, вижте, сервитьорът посочи масата, на която бяха седели генералът и неговата дама но полицията вече разгледа подробно всичко, каза неотешимият собственик. Не мусю, сега. Върху стъклото, покриващо масата, с блестящо червено червило с главни букви бе надраскано. Джейсън Борн, 20. Мари гледаше шокирана на телевизора, по който вървяха новините от сателитната програма, излъчвана от Майами. Изведнъж изпищя. Камерата се безпряла на една маса, Покрита със стъкло в някакъв град в Белгия, наречен Андерлехт и на името написано с червено върху нея. Джони, Сен Жак се втурна през вратата на спалнята на апартамента, който бе построил за себе си на втория етаж на Транкуилити Ин. Господи, какво има? По лицето на Мари се стичаха сълзи. Тя посочи ужасена телевизора. Говорителят на презокеанските новини четеше с монотонен глас, присъщ за сателитните предавания. Като че ли се е завърнал жестокият кървав престъпник от миналото, за да тероризира цивилизованото общество? Известният убиец Джейсън Борн, отстъпващ на пазара на наемните убийци само на Карлос Чекала, пое отговорността за експлозията, отнела живота на Джеймс Тигартън и неговите придружители. От разузнавателните ведомства на Вашингтон и Лондон и от полицейските власти постъпиха противоречиви сведения. Вашингтон твърди, че наемният убиец, известен като Джейсън Борн, е бил открит и ликвидиран преди 5 години в Хонг-Конг при една съвместна англо-американска операция. Но говорителите на Foreign Office и британското разузнаване отрекоха, че знаят за такава операция и казват, че едно такова съвместно начинание е твърде невероятно. Същевременно други източници, като например щабът на Интерпол в Париж, заявяват, че в техния клон в Хонг-Конг знаели за предполагаемата смърт на Джейсън Борн, но тъй като широко разпространените доклади и снимки били толкова общи и неразличими, те не повярвали особено на тази история. По-скоро предположили, както между другото било и съобщено, че Борн е изчезнал в Китайската Народна Република, за да изпълни един последен договор. Оказал се фатален за него. Това, което сега е ясно, е, че в старинния град Андерлехт в Белгия генерал Джеймс Тигартън, главнокомандващ на НАТО, е бил ликвидиран и че някой нарекал себе си Джейсън Борн, е поел отговорността за убийството на този голям и известен войник. Сега ще ви покажем един стар портрет по описание от картотеката на Интерпол, изготвен по думите на хора, които претендират, че са виждали Борн отблизо. Запомнете, че това е портрет по описание, като отделните черти на лицето му са били събрани от множество други снимки и че може би той няма особено значение, като се има предвид славата на убийца относно способностите му да променя външния си вид. Изведнъж екранът бе запълнен с лицето на мъж, малко неправилно и с неопределени черти. Това не е Дейвид, каза Джон Сен-Жак. Но би могъл да бъде, каза сестра му. А сега другите новини. Страшната суша обхванала голяма част от територията на Етиопия. Спри това проклето нещо. Изкрещя Мари, приведе се напред, стана от стола и пое към телефона а брат и изключи телевизора. Къде е номерът на Конклин? Записах го тук някъде на бюрото ти. Ето го, на бележника е. Свети Алекс ми дължи обяснение. Избра номера бързо, но точно седна в стола на Сен-Жак и удари със стиснат юмрук. Сълзите продължаваха да се стичат по страните й. Сълзи на гняв и ярост. Аз съм копелета кола. Ти го уби. Ти го остави да замине. Помогна му да замине и ти го уби. Не мога да разговарям сега с теб, Мари каза спокойно Александър Конклин. Говоря с Париж по другия телефон. Къде е той? Претърси Париж. Измъкни го. Вярвай ми, опитваме се да го намерим. Като че ли адът се е преместил тук, англичаните искат главата на Питър Холанд за това, че се е осмелил само да намекне за някаква връзка с далечния изток, а французите са готови всеки момент да се развикат за нещо, за което нямат представа, но имат подозрения, като например специалния товар на втори отдел на самолет, пристигнал от Мартиника, който първоначално беше отказан да бъде превозен. Ще ти се обадя, заклевам ти се, връзката прекъсна и Мари затръщна слушалката. Заминавам за Париж, Джони каза тя, като дишеше дълбоко и бършеше сълзите от лицето си. Какво, чуме? Кажи на госпожа Купър да дойде тук. Джейми я обича и тя умее да се грижи за Алисън много по-добре от мен. Нищо чудно, отгледала е седем деца. Всичките вече са големи и все още идват при нея всяка неделя. Ти си луда, няма да те пусна. Не знам защо, каза Мари, като гледаше брат си смразяващо. Но предполагам, че си казал нещо подобно и на Дейвид, когато ти е заявил, че заминава за Париж. Да, така е. И след като не си могъл да спреш него, още по-малко ще успееш да спреш мен. Но защо? Защото познавам всяко място в Париж, което знае и той, всяка улица, всяко кафене, всяка алея от Сакре Кьор до Монмарт. Той сигурно ще ги използва и аз ще го намеря. Доста преди това да сторят втори отдел и сюрте. Телефонът извъня и Мари го взе. Казах ти, че ще се обадя. Чу се гласът на Алекс Конкин. Бернардин има идея, която може и да сработи. Кой е Бернардин? Един мой стар колега от втори отдел и добър приятел, който помага на Дейвид. Каква е идеята му? Дала е на Джейсън. Дейвид автомобил под найем знае номера и го е съобщил на всички полицейски патрули в Париж, за да известят, ако го видят. Но е наредил да не спират колата и да не безпокоят шофьора, просто да го държат по токо и да съобщават за всяка негова стъпка. И ти мислиш, че Дейвид. Джейсън няма да забележи. Има ужасна памет, по-лоша от тази на съпруга ми. Това е само една от възможностите, има и други. Като, ами, той е длъжен да ми се обажда. Сигурен съм, че ще позвани, щом чуе новините за Тигартън. Защо? Както ти казах, за да го измъкна. И смяташ, че ще се откаже от идеята за Карлос. Не се надявай, глупако. Имам по-добра идея. Заминавам за Париж. Не можеш. Не искам да слушам повече това. Няма да те слушам. Ще ми помогнеш ли или да се оправям сама? Във Франция не можах да си взема почтенска марка от автомат, а Холанд не успя да научи адреса на Айфеловата кула. Тогава поемам сама, което честно казано, при създалите се обстоятелства, ме кара да се чувствам много по-безопасно. Но какво можеш да направиш ти, Мари? Нямам намерение да ти държа проповед, но смятам, че мога да отида на всички онези места, където сме били с него, когато се криехме. Той ще ги използва отново по някакъв начин. Трябва да го направи, защото на вашия нормален жаргон те са сигурни и в налудничевото състояние, в което се намира, ще се върне там, тъй като знае, че са безопасни. Господ да те благослови, ти си прекрасна жена. Той ни е изоставил. Алекс, Бог не съществува. Префонтен мина през терминала на бостънското летище Логан, излезе от него и вдигна ръка, за да повика такси. Но след като се огледа, я свали и застана на опашката. Всичко бе превърнато в кафенета, включително и летищата. Човек трябваше да се реди на опашка, както за чиния долнокачествена яхния, така и за такси. Рид Скарлтън, каза съдята на шофьора. Никакъв багаж ли нямаш? попита го мъжът. Нищо друго, само малката чанта. Нямам, отвърна Префонтен. Не можа да се удържи и добави. Имам пълен гардероб навсякъде, където отида. Ала бала, а? каза шофьорът. Имате ли резервация, сър? попита служителят в смокинг на рецепцията Фриц. Надявам се, че един от сътрудниците ми я е направил. Името ми е Скофилд, съдия Уилям Скофилд от Върховния съд. Не бих желал да си помисля, че Риц е загубил резервацията ми, особено в наши дни, когато всеки плаче за защита на интересите на потребителите. Съдия Скофилд, сигурен съм, че е някъде тук, сър. Специално помолих за трети апартамент. Сигурен съм, че го има в компютъра ви. Трети е заед. Какво? Не, не. Сбъркал съм, господин съдия. Те не са пристигнали. Искам да кажа, че има грешка. Настанени са в друг апартамент. Служителят заблъска свирепо по позванеца Пиколо, пиколо, няма нужда, младежо, пътувам без багаж. Само ми дайте ключа и ми покажете посоката. Да, сър, надявам се, че сте се погрижили, както обикновено да подсигурите няколко бутилки с носни питиета. Дори и да не е направено, ще ви бъдат донесени веднага, господин Съдия. Имате ли предпочитание относно марката? Хубаво уиски, хубав бърбан и хубав коняк. Белият буклук е за мухлювците, нали? Да, сър, точно така. 20 минути по-късно, след като си бе измил лицето и налял питие, Префонтен взе телефона и набра доктор Рандалф Гейтс. Думът на Лорд Гейтс, каза жената от другия край на линията. О, хайде, иди бих познал гласът ти дори под водата, въпреки че са изминали почти 30 години. Твоят също ми е познат, но просто не мога да се сетя. Опитай се да си спомниш един помощник на професора, който бе голям грубиян и непрекъснато турмозаше съпруга ти, макар че това не му правеше впечатление. И може би бе прав тъй като аз свърших в затвора. Първият местен съдия, пратен в затвора. И то справедливо. Бренан, мили Боже, това си ти. Никога не повярвах на всичко онова, което разправяха за теб. А трябва, защото е истина. Но сега искам да говоря веднага с Лорд Гейтс. Там ли е? Предполагам, че да, въпреки, че всъщност не съм сигурна. Той не разговаря много-много с мен. Ще то потърся по интеркума. Не му казвай, че съм аз, Едит, Предай му, че го търси някакъв човек на име Блакбърн от остров Монсера в Карибско море. Какво? Направи както ти казвам, скъпа иди. Това е от негова полза, както и от твоя. И може би повече от твоя, ако трябва да бъда искрен. Почакай. Последвалата тишина продължи като чили безкрайно. Двете минути му се сториха като два часа, докато прозвуча режещият глас на Рандалф Гейтс. Кой се обажда? Прошепна прочутият адвокат. Успокой се, Ранди. Бренда не. Едит не ме позна, но аз не съм забравил гласа й. Късметлия е си ти. Какво искаш? Какво е това за Монсера? Ами аз току-що идвам оттам. О, не. Сега шепотът на Гейтс бе всъщност панически вик. О, да. И за това живота ти ще се промени. Знаеш ли, срещнах жената и двете деца, от които ти толкова се интересуваше, помниш ли ги? Ти предопредели те да бъдат убити, Данди Ранди, а това е ужасно. Толкова ужасно. Не знам за какво говориш. Никога не съм чувал нито за Монсера, нито за някаква жена с две деца. Ще отрека на лудничевите ти голословни твърдения. Това са алкохолни фантазии на един осъждан углавен престъпник. Добре измислено, адвокат. Но не в това е проблемът. Той е в Париж. Париж. Един мъж в Париж. Някой, за когото смятах, че не е реална личност, но разбрах, че не е така. Не ми е съвсем ясно какво точно става, но в Монсера ми се случи нещо странно. Объркаха ме с теб. Какво объркаха те? Тънкият треперлив глас на Гейтс едва се чуваше. Да, странно, нали? Предполагам, че въпросният човек от Париж се е опитал да те намери тук, в Бостън. Някой му е казал, че височайшата ти персона отсъства и така е започнала бъркотията. Двама изключителни прависти и двамата наясно свързани с една жена и двете и деца. И Париж е помислил, че аз съм ти и какво стана? Успокой се, Ранди. В момента той, по всяка вероятност, смята, че съм мъртъв. Какво? Опита се да ме убие? По-точно да убие теб. Заради някакво прегрешение. О, Боже мой! И щом разбере, че си жив и добре си похапваш в Бостън, няма да позволи вторият опит да се провали. Господи, може би има някакъв изход. Ранди, и за това трябва да дойдеш при мен. Съвсем случайно съм отседнал в същия апартамент Фриц, в, в който беше ти, когато дойдох да те видя. Трива! Чакам те да дойдеш до половин час и запомни. Не съм особено търпелив с клиенти, които закъсняват, тъй като съм много заед човек. Между другото, таксата ми е 20 000 долара на час. Така че вземи пари със себе си, Ранди. Много пари. В брой. Готов съм, помисли Борн, като се изучаваше в огледалото, доволен от това, което видя. Бе прекарал последните три часа в подготовка за пътуването до Аржентьой, до един ресторант, наречен Сърцето на войника съобщителният център на черната птица. Карлос чекала. Хамелеона се бе облякал подходящо за средата, в която се канеше да се потопи вече. Дрехите бяха прости, тялото и лицето му още повече. За първото се бе наложило да направи едно пътешествие и с магазините за стари дрехи и заложните къщи в Монмартър, където бе намерил увехтели панталони, още една риза от френската армия и също такава увехтяла малка бойна лента, която бе отличителен белег за ранен ветеран. Второто бе малко по-сложно и налагаше боядисване на косата, еднодневна брада и още една превръзка. Този път около дясното му коляно, която бе толкова стегната, че не можеше да забрави за накуцването, бързо освоено до съвършенство от него. Косата и веждите му бяха в червеникав цвят, който подхождаше на новата му среда ефтин хотел в Монпарнас чиято рецепция налагаше възможно най-ограничен контакт с клиентелата. Вратът му вече по-скоро го дразнаше, отколкото му пречеше. Или вече се приспособяваше към скованите ограничени движения. Или процесът на оздравяване вършеше загадъчното си дело. И това ограничение в движенията му не беше в разрез с сегашния му вид. Всъщност беше предимство. На един огорчен ранен ветеран, един отхвърлен син на Франция, би му било трудно да забрави двойната неподвижност на тялото си. Джейсън мушна автоматичния пистолет на Бернардин в джоба на панталона си, провери парите, ключовете на колата и калъфа на ловджийския нож, купен от магазин за спортни стоки и пристегнат с колан под ризата му и закоцука към вратата на малката. Отвратителна, потискаща стая. Следващата спирка бе при капуцините и незабележимото пежо в подземния гараж беше готов. Щом се озова на улицата, Джейсън разбра, че ще му се наложи да извърви пеш доста пресечки, докато намери стоянка за такси. Този превоз не бе характерен за тази част на Мон Парнас, както и вълнението, което забеляза около павилиона за вестници на втория ъгъл. Хората крещяха, много от тях размахваха ръце, стиснали вестници в юмруците си, а в гласовете им се долавеше гняв и ужас. Той забърза инстинктивно, приближи павилиона, хвърли монетите и изграбчи един вестник. Дъхът му секна, щом се опита да потисне разтърсващите вълни, които се надигаха у него. Тигартън убит. Убиецът е Джейсън Борн. Джейсън Борн. Това беше лудост, безумие. Какво бе станало? Нима възкръсваха Хонг Конг и Макао. Нима загубваше остатъка от разсъдъка си. Дали сънуваше някакъв кошмар, толкова реален, като че ли бе навлязал в измеренията му и ужасът на този побъркан сън. Фантазията на измислицата и импровизирания терор се бяха превърнали в реалност. Измъкна се от тълпата, пресече тротуара и се облегна на каменната стена на едно здание, като поемаше задъхано въздух. Сега вратът го болеше и Борн се опитваше отчаяно да се вкопчи в някаква разумна мисъл. «Алекс, телефон! Какво се е случило?» – извика той в слушалката на Виена, Вирджиния. «Ела на себе си и се успокой», – каза Конклин с нисък, монотонен глас. «Слушай ме, искам да знам точно къде си. Бернардин ще те вземе и ще те измъкне» ще направи всичко необходимо и ще те качи на Конкорда за Нью Йорк. Почакай, почакай. Направил го е чакала, нали? От това, което знаем, е ясно, че се касае за договор с някаква фракция от Бейрут, обявила свещена война. Твърдят, че убийството е тяхно. Личността на екзекутора няма значение. Това може да е истина, а може и да не е. Отначало не повярвах, не и след това, което стана с Десул и Армбрустър но нещата май изглеждат правдоподобни. Тигартън вечно настояваше да бъдат изпратени сили на НАТО в Ливан и да бъде изравнен с земята всеки палестински анклав. Бил е заплашван и преди. Всичко се заключава в това, че за мен връзката с Медуза е дяволско съвпадение. Но да отговоря на въпроса ти. Разбира се, че е бил чекала. Значи той го е прехвърлил на мен, Карлос ми го е прехвърлил. Бих казал, че чакала е изобретателно копеле. Ти тръгваш по следите му и той използва договор – с който ти връзва ръцете в Париж. Тогава ще преобърнем нещата. За какво по дяволите говориш? Ти трябва да изчезнеш. Невъзможно. Докато той смята, че бягам, че се крия и се изплъзвам, аз ще отида в гнездото му. Ти си се побъркал. Трябва да се махнеш, докато все още можем да те измъкнем. Не, оставам тук. Първо, Карлос смята, че ще го направя, за да го намеря. Но, както ти каза, той разчита, че ме е блокирал. Мисли, че след като са минали толкова години, аз ще се паникьосам и ще предприема някои глупави стъпки. Бог ми е свидетел, че направих доста такива на Транкуилити. Толкова глупави, че Неговата армия от старци ще успее да ме открие, като търси там, където трябва и като знае какво да търси. Господи, признавам, че го бива. Разтърси копелето, за да допусне грешка. Познавам го, Алекс. Познавам начина му на мислене, но аз ще го надхитря. Оставам и излизам от безопасната пещера. Пещера. Каква пещера? Образно казано, забрави го. Вече бях поел, преди да разбера новините за Тигартън. Всичко е наред. Съвсем не е наред. Ти си тикваник. Изчезвай. Съжалявам, свети Алекс, но точно тук е мястото, където искам да бъда. Тръгвам след чекала. Е, добре. Може би все пак ще успея да те извадя от това място, за което така си се залепил. Говорих с Мари преди няколко часа. И знаеш ли какво? Остаряващ неандерталецо. Тя отлита за Париж за да те търси. Не може да го направи. И аз си го казах, но тя не бе в режим на приемане. Каза, че знае всички места, които двамата сте използвали, когато сте се криели преди 13 години, и че ти ще ги използваш отново. Така е, вече го направих няколко пъти, но тя не трябва да идва. Кажи го на нея, не на мен. Какъв е телефонният номер в Транкуилити? Честно казано, страхувах се да й се обадя. Стараех се с всички сили да не мисля за нея и за децата. Това е най-разумното от всичко, което каза до сега. Ето телефона и. Конклин издиктува един номер, започващ с код 809 и веднага, щом свърши, борно стави слушалката. Джейсън премина като обезумял през мъчителния процес на препредаване на местоназначението на обаждането и номера на кредитната карта, съпроводен от писуканията и запъванията на презокеанския разговор с района на Карибско море и накрая. След като успя да се справи с някакъв идиот от рецепцията на Транкуилити Ин, чу гласа на Зетси. Дай ми Мари, заповяда Джейсън. Дейвид? Да, Дейвид е. Дай ми Мари. Тя замина. Тръгна преди около час. За къде? Не ми каза. нае е някакъв самолет, за да се измъкне от Блакбърн, но не ми каза на кой международен остров отива. Пое към Париж. Не можа ли да я спреш? Господи, Дейвид, опитах се. Подяволите, наистина се опитах. А не помисли ли да я заключиш? Да заключа Мари. Разбирам те. Не би могла да пристигне по-рано от утре сутринта. Чули новините? Извика Сен Жак. Генерал Тигартан е бил убит и разправят, че го е направил Джейсън. Млъкни! Каза Борн, остави телефона, излезе от кабината и тръгна по улицата, за да събере мислите, които можеше да роди главата му. Питър Холанд, директор на Централното разузнавателно управление, скочи на крака зад бюрото си и изрева на сакатия човек пред него. Нищо не можеш да направиш. Нима си си изгубила къла. А ти беше ли изгубил твоя, когато пусна онова съобщение за съвместната англо-американска операция в Хонг-Конг? Но такава беше проклетата истина. Има истина и истини, които трябва да бъдат отричани, ако не са от полза на работата. Глупости, честни политици. Не твърдя това Чингисхан. Чувал съм за мъже, които са заставали до стената, предпочели екзекуцията, вместо да издадат истината. Питър, ти просто си объркан. Холанд се отпусна в бесен на стола си. Може би наистина не съм си на мястото. Може и така да е. Просто си дай време. Вероятно ще успееш да се омърсиш колкото всички нас би могло да стане. Директорът се облегна назад и отпусна главата си на облегалката. После заговори неравномерно. Като полеви офицер бях измърсен повече от който и да е от вас. Алекс. Все още се будя нощем и виждам лицата на млади мъже, които ме гледат, докато им разпарям с нож гърдите, докато отнемам живота им, съзнавайки непонятно защо, че те нямат никаква представа какво правят там. Въпросът е бил или ти, или те, ако са можели, същели са да ти пръснат главата с куршум. Да, предполагам, че е така. Директорът се наведе рязко напред и погледна Конклин. Но не за това говорехме, нали? Може да се каже, че това е вариация по темата. Хайде, без глупости. Това е музикален термин. Харесвам музиката. Тогава давай по основния мотив на симфонията. Алекс, аз също харесвам музиката. Добре, Борн е изчезнал. Каза ми, че смята, че е намерил някаква пещера. Изразът е негов, не мой, и убеден, че може да открие чекала. Не каза къде е мястото и един господ знае кога ще ми се обади отново. Изпратих наш човек от посолството в Пон Роял да попита за Симон. Това, което са ти казали, е вярно. Той се е регистрирал там, излязал е и повече не се е връщал. Къде е? Крие се. Бернардин има някаква идея, но тя се пръсна като балон в лицето му. Мислеше, че може да се добере тихичко до Борн, като разпространи в полицията номера на колата под найем. Но той не я е взел от гаража и двамата смятаме, че няма да го направи. Вече не се доверява никому, дори и на мен, и мисля, че е напълно прав, като имам предвид миналото му. Очите на Холанд бяха студени и гневни. Надявам се, че не ме лъжеш, а Конклин защо ще те лъжа в такъв момент за такъв човек? Това не е отговор, а въпрос. Тогава отговорът е не. Не те лъжа. Не знам къде е, което беше истина. Значи смяташ, че не трябва да правим нищо. Защото нищо не можем и да направим. Той ще ми се обади. Рано или късно. Представяш ли си какво ще каже Сенатската комисия след няколко седмици или месеци, когато всичко изкочи наяве? А то няма причини да не изкочи, изпращаме тайно в Париж един човек, известен като Джейсън Борн. Толкова близо до Брюксел, колкото е Нью Йорк, до Чикаго. Мисля, че е по-близо. Благодаря за поправката. Знаменитият главнокомандващ на НАТО е убит, като въпросният Джейсън Борн поема отговорността за това, а ние не обелваме пред никого нито дума. Господи, сигурно ще ме пратят да чистя клозетите на някой влекач, но той не го е убил. Ти го знаеш и аз го знам, но като говорим за неговото минало, веднага щом бъдат извадени клиничните документи, ще изкочи въпросът за едно умствено заболяване. То се нарича амнезия и няма нищо общо с насилието. По дяволите това е още по-лошо. Той не помни какво върши. Конклин стисна бастуна си. Очите му шареха напрегнато. Не давам пет пари за това, как изглеждат нещата. Смятам, че остава някаква празнина. Моят инстинкт ми казва, че убийството на Тигартън е свързано с медуза. По някакъв начин някъде жиците са се преплели. Някакво съобщение е било заловено и в плана на играта е направено отклонение за отвличане на вниманието. Смятам, че говоря английски и че този език ми е ясен толкова, колкото и на теб, каза Холанд. Но точно сега не те разбирам. Няма нищо за разбиране, никаква аритметика, никаква прогресия. Не знам защо, но смятам, че това е медуза. С твоите показания мога да арестувам Бъртън и да го призова пред Обединеното командване, а сигурно и Аткинсън в Лондон. Не, по-добре ги остави на спокойствие. Наблюдавайте ги, но не потопявайте гумените им лодчици, адмирале. Мухите ще кацнат на меда рано или късно, както при оттеглянето на Суен. И какво предлагаш? Това, което казах, като дойдох тук. Нищо. Това е игра на изчакване. Алекс внезапно удари с бастун по масата. Гадното му копеле, това е медуза, Плешивият старец с бръчкано лице се изправи бавно на крака от пейката в църквата Светото Причастие в Ноли Сюрсен в покрайнините на Париж. Стъпка след стъпка той се придвижи с мъка до втората изповедалня отляво. Дръпна черната завеса и коленичи пред черната решетка, покрита с черна тъкан. Краката го боляха ужасно. Ангелус, Домини, Чадо Божие! каза гласът иззад решетката. Добре ли си? Много по-добре, благодарение на вашата щедрост, Монсеньор. Това ме радва но ми трябва повече, както знаеш. Какво стана с Андерлехт? Какво ще ми каже моята обичена и добре платена армия? Кой предполагате, че е извършителят? Разпръснахме си и работихме непрестанно през последните 8 часа, монсеньор. Доколкото можахме да разберем, от Съединените щати са пристигнали двама души. Така се предполага, тъй като са говорили само американски английски и наели стая в един пеншен ди фамиле срещу ресторанта напуснали създанието минути след убийството. Семейен пансион, фере, бележка на преводача, станало е с честотно детониран експлозив, очевидно, монсеньор. Не можахме да научим нищо повече. Но защо? Защо? Не можахме да надникнем в мислите на хората, монсеньор. Оттатък Атлантически океан, в един разкошен апартамент на бруклинските хълмове, от чието прозорци се виждаха примамливо блестящите светлини на Ист Ривър и Бруклин Бридж, Капо супремо се беше излегнал на меката кошетка с чаша перие в ръка. Говореше на приятеля си, седнал срещу него на едно кресло, който пиеше джин с тоник. Младежът беше слаб, тъмнокос. Знаеш ли, Франки, аз съм не само умен, просто съм изключителен. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Обръщам внимание на нюансите, те показват кое е важно и кое не. И съм много разумен. Чух, как шпиони над говори за разни неща, Пресметнах колко е 4 и 4 и вместо 8 получих 12. Бинго, това е отговорът. Имаме онзи котарак, който се нарича Борн, един мръсник, дето се прави на най-важния стрелец, а всъщност не е. Но именно него искаме, нали? И тогава психиатърът Еврейн, както си беше много зле, започна да излива всичко, което ми трябва. Този цаноли има само половин глава, теста Балзана. Доста често не знае кой е и може би какво прави, ясно ли ти е, не е наред са къла, ит. Бележка на преводача, да, ало. Та този бор не е в Париж, Франция. Съвсем недалеч от един човек, който е истинска, голяма пречка. Един генерал, когато тихите момчета от татък искаха да пречукат, както двамата дебелаци, които вече оправихме. Цаписце, разбираш ли? Ит. Бележка на преводача. Да, ало, каза младият мъж с чисти черти на лицето. Наистина си интелигентен. Ти въобще не знаеш за какво говоря, за Баглионе. Мога да се възползвам от това. Защо тогава да не го направя? Затова вземам моите 12 и смятам да хвърля на масата заровете, които ще ми донесат пари. Разбираш ли? Сладък, ит, бележка на преводача. Разбирам Лу. Трябваше да премахнем този тъп генерал, защото той беше препятствие за луксозната тълпа, която има нужда от нас. Ясно ли ти е? Да, Лу. И така, аз си казвам. Хайде да го пречукаме и да кажем, че го е направил онзи Джейсън Борн, който съвсем не е там, разбираш ли. Ако ние не го пипнем и ако този чакал не го пречука, федералните власти ще го направят. Ясно ли ти е? Хей, това е страхотно, Лу. Трябва да ти кажа, наистина те уважавам. Забрави за уважението, Белло Рагазо. В тази къща има други правила. Ела при мен, искам да правим хубава любов. Хубаво момче, Ит, бележка на преводача, Младият мъж стана и отиде до кошетката. Мари седеше в задната част на самолета, пиеше кафе и се опитваше отчаяно да си припомни местата, където се бяха крили или почивали с Дейвид преди 13 години. Това бяха долнопробни кафенета в Мон Парнас и ефтини хотели, а също и някакъв мотел, къде ли точно беше той. На 5 на десетина километра извън Париж и една странно приемница с балкон в Аржентьой, където Дейвид, Джейсън и каза за първи път, че я обича, но че не могъл да остане с нея именно защото я обича. Припомни си и сакре Кьор високо горе по стъпалата, където Джейсън, Дейвид, срещна в тъмната алея онзи човек, който им предаде информацията, от която се нуждаеха. Каква беше тя, кой беше той? Мездаме сетме сиорс, чуд се глас от високоговорителя. Есуис вътре са питайне. Биенвено. Дами и господа, аз съм вашият капитан. Добре дошли, Фере, бележка на преводача, Пилотът продължи първо на френски, после на английски, немски, италиански и накрая с помощта на преводачка на японски. Очакваме полетът до Марсилия да протече съвсем спокойно. Приблизителната му продължителност е 7 часа и 14 минути и ще се приземи малко преди или според графика в 6 часа сутринта парижко време. Приятен полет! Мари Сен-Жак Уе погледна през прозореца и видя долу океана, окъпан от утринна светлина. Беше пристигнала с самолет в Сан-Хуан, Пуерто-Рико и бе взела нощния полет до Марсилия, където френските иммиграционни служби представляваха в най-добрия случай невъобразими мотлювци, а в най-лошия бяха нарочно немърливи. Поне така беше преди 13 години. Време, към което тя отново се връщаше. После щеше да вземе вътрешен полет до Париж и щеше да го намери. Както преди 13 години, щеше да го намери. Трябваше. Както и преди 13 години, ако не успееше, човекът, когато обичаше, щеше да е мъртъв.